12-та глава. Дилан Бюканан беше мъж, който държи на думата си. Нощта не свърши, докато той не си тръгна от апартамента в 7 часа на следващата сутрин. Сбогуването щеше да е неловко, но Дилан го направи лесно. Кейт тък му се унасяше в сън, когато той се наведе над нея и я целуна по бузата. Тя си спомни, че по някое време през нощта той каза, че е ангажиран до края на уикенда. Но че вероятно ще я види отново в неделя вечер или понеделник. Това или беше заместител на обичайната лъжа, ще ти се обадя по някое време, или той си мислеше, че тя се е върнала в Бостън за постоянно. Кейт не поправи тази заблуда. Съмняваше се, че след всичко, което бяха правили, ще може отново да го погледне в очите. Толкова за изтънчената силна жена. Лекарите задържаха Джордан до неделя. Тя още беше нещастна заради обрива си, така че не роптаеше, че трябва да стои в болницата и когато най-после се прибра в къщи, проспа целия следобед. Кейт купи готова храна за вечерята им. Прекараха тиха вечер заедно и си легнаха рано. Джордан искаше Кейт да остане още няколко дни, но тя нямаше търпение да се върне от дома, за да се заеме с проблемите. Освен това искаше да се махне от Бостън, преди да попадне отново на Дилан. Всеки път, когато станеше дума за него, Кейт бързо сменяше темата. Тя обикновено казваше всичко на Джордан, но този път беше различно. Много по-различно. В понеделник Джордан се чувстваше много по-добре и обривът почти изчезна. Въпреки това Кейт не й позволи да я закара до летището. Извика си такси. Чак във въздуха осъзна колко нервна бе заради вероятността отново да види Дилан. Въздъхна от облегчение, и реши повече никога да не мисли за него. Не можеше да промени станалото, но можеше да се принуди да не мисли за него, нито да го обсъжда с някого. Опита се да чете, но не можа да се съсредоточи, и когато затвори очи, и се престори на заспала, за да не се налага да разговаря с досадния търговски пътник до нея, в главата й нахлуха само образи на великолепното тяло на Дилан. Нямаше грам мазнина, а бедрата му, мили Боже, какви бедра имаше! Стига си мислила за него, заповяда си, но не успя да го направи. Когато пристигна в Чарлстън, беше ужасно ядосана на себе си. Сякаш беше нимфоманка. Как можеше да издържа без секс толкова дълго, а само след една нощ? Стига си мислила за това. Тези думи се превръщаха в припев в главата й. Взе автобус до паркинга, където беше оставила колата си когато слезе за момент, постоя неподвижна, загледана в една светкавица, която проряза небето и се опита да си спомни къде е паркирала колата си. Автобусът тък му беше завил за тъгъла, когато чу една кола да се приближава към нея. Стоеше в средата на паркинга, така че бързо се дръпна настрани. Забеляза, че шофьорът увеличи скоростта. Сигурно беше някой тинейджър. Помисли си тя и скочи между две паркирани коли, за да се махне от пътя му. Колата профуча край нея. Кейто пита да види лицето на шофьора, но не успя. Прозорците бяха тонирани в тъмно сиво. Тя поклати глава, докато го гледаше, как взема завоя на две колела. Идиот измърмори под носа си. Не говореше за побъркания шофьор. Чувстваше се като идиот, защото беше забравила къде е паркирала колата си. Зарови в портмонето, открита лона от паркинга, който беше пъхнат зад банкнотите. За щастие се бе сетила да запише номера и редицата на парко мястото на гърба на талона. Сега беше в сектор В, а колата й. В сектор Ди, на третия ред. Отправи се натам, влачайки чантата за себе си. Очуканата и ръждясала кола беше паркирана край изхода, сгушена между два огромни джипа постави чантата си в багажника и тък му го затваряше, когато чу свирене на гуми. Обърна се и видя същата бяла кола, която летеше през паркинга през една редица от нейната. Намали на няколко пъти, после отново ускоряваше. Кейт имаше чувството, че шофьорът се опитва да открие някого. Сигурно беше тинейджър, който се забавляваше из паркинга, като плашеше хората и по-конкретно нея. Сега автомобилът се движеше по нейната редица. Кейт не беше сигурна дали шофьорът я видя. Носеше се право на среща и, сякаш искаше да я прегази. Кейт се хвърли на земята между колите, точно когато автомобилът щеше да я блъсне. Нарани коляното си при падането. Намръщи се от болка и се надигна на колене. Чантата й беше отворена и червилото й се търкаляше под събърбана. Наведе се да го вземе и удари главата си. Добре, прошепна тя. Наистина съм идиот. И то страдащ от параноя чу клаксон на кола и си помисли, че може би белият автомобил сега тероризираше някой друг. Най-после успя да отключи вратата и да се качи. Имаше чувството, че влиза в пещ. Бързо отвори прозорците, но не включи веднага климатика, защото колата не беше карана скоро и щеше да се задави, ако не оставеше моторът да загрее. А ако не успееше да запали от първия път, после щеше да й бъде доста трудно. Огледа се за бялата кола, докато караше към изхода на паркинга и след като плати на будката, каза на касиера за лудия е шофьор. Той грабна телефона си и се обади на охраната. Кейт се сети за мобилния си телефон, чак когато чакаше на един червен светофар, преди да се включи в магистралата. Откри го на дъното на чантата си и около 20 секунди след като го включи, телефонът извъня, сигнализирайки, че има съобщения на гласовата поща. Бяха от предприемач на име Бил Джоунс. Кейт не го беше чувала. Той обясняваше, че работи за собственика на промишленото хале, което тя се канеше да наеме, и искаше да се срещне с нея там, за да обсъдят конструктивните промени по нейно настояване. Спомена и също, че стоките, които тя е изпратила, са складирани в дъното на халето и няма да бъдат повредени по време на преустройството. Какво ставаше? Кейт още нямаше подписан договор за найем и със сигурност не е обсъждала никакви вътрешни преустройства. Какво беше казал агентът на собственика на халето? Тя изчака да спре на друг светофар, за да отговори на обаждането. Джонс вдигна на второто позваняване. Тя отби на един паркинг. Мразеше да шофира, докато говори по телефона. Джонс на телефона. Обажда се Кейт Макена чуваше се пръщене като шум от трафик. Предприемачът явно не се намираше в халето, защото то бе в дъното на една тиха улица. Много се радвам, че се обадихте, госпожице Макена. Трябва да се срещнем в халето, възможно най-скоро. Времето е пари, а моите хора са готови да започнат работа. Нещо не разбрах. В съобщението си казвате, че моите стоки са складирани в халето. Точно така. Сега так му пътувам натам. Ще ви чакам. Не би трябвало да ми отнеме много. Чакайте малко. Кой е разпоредил това местене? Последва дълга пауза и той каза: Не знам. Котиите с вашето име на тях си бяха там, когато отворихме тази сутрин. Това бе напълно необяснимо. Кира и Изабел не биха организирали подобно нещо, а двамата служители на Кейт, които са на пълен работен ден, в момента бяха в отпуска. Господин Джонс, не мога да правя никакви промени, нито да разпореждам някакви подобрения. Той е прекъсна, преди тя да му обясни, че няма да подпише договора за найем. В тежкото финансово състояние, в което беше, изобщо не можеше да мисли за местене на фирмата си на по-широко място. Трябваше първо да измисли как да не загуби фирмата, а после всичко останало. Слушайте, нещо ми се губите. Връзката се разпада. Да се срещнем там и ще говорим, каза той. Страничната врата е отключена. Ако стигнете там преди мен, сипете си чаша кафе и ме чакайте. Аз трябва да прекуся града, а движението е доста натоварено, но все едно вече пътувам. Господин Джонс, моите стоки, ако искате да ги преместите, ние ще го сторим вместо вас. Кейт беше толкова отчаяна, че и се искаше да се разкрещи. Колко ли кутии бяха изпратени в халето? Оказваше се, че единственият начин да разбере е, като отиде на място и провери лично. Всичките й неща трябваше да бъдат преместени оттам незабавно. Можеше да ги складира в гаража си, реши тя. Но пък щеше да се наложи да ги мести отново, когато продадат къщата. Боже, как щеше да каже за това на Кира и Изабел, всяко нещо с времето си. Опита да се обади на сестрите си по телефона, за да ги извести, че ще се забави с прибирането, но се включи телефонният секретар. Остави им съобщение, че се е върнала в града, но отива до халето преди да се прибере. Тък му потегляше от паркинга, за да се върне на магистралата, когато забеляза, че бензинът е на привършване. Тъй като беше в част на града, която не познаваше, и от неизвестно време да открие бензиностанция. Забеляза, че от другата страна на улицата има Макдоналдс и реши да си вземе диетична кола. Не бързаше да стигне до халето, защото щеше да и се наложи да чака Джонс. Половин час по-късно пристигна пред халето. То се намираше в края на дълга виеща се улица в район, който беше набелязан за обновяване. Само на няколко пресечки имаше 5-6 склада, преустроени в модерни жилища. Пембрук Стрит още бе недокосната от обновяването и цялата бе осеяна с дубки, които изискваха човек да кара на зигзаг. Редиците от празни магазини с изпочупени стъкла още не бяха ремонтирани, но очакваното обновление на този район на Силвар Спрингс и експанзията, която щеше да последва, бяха точно това, което Кейт търсеше. Мястото пак бе на голямо разстояние от дома и... Но наймът беше поносим. Поне така смяташе допреди няколко дена. И тя възнамеряваше да инсталира модерна алармена система, за да гарантира безопасността на служителите си. Служителите, които може би щеше да се наложи да уволни. «Престани да се самосъжаляваш!» Прошепна тя. Кейт паркира точно пред страничния вход. Наоколо не се виждаха други коли или пикапи. Тък му се канеше да изгаси двигателя, когато телефонът ти звъня. Джон се обажда. «Стигнахте ли вече?» «Да», – отвърна тя. «Аз ще пристигна до пет минути», – съобщи той. «Сипете си кафе, докато чакате». «Не, благодаря». «Не пиете ли кафе?» «Не», – отвърна тя, като се чудеше защо води този безсмислен разговор. Може ли поне да включите кафемашината? Предния път я забравих и за малко не предизвиках пожар. Този коментар също не прозвуча убедително на Кейт Макена. Добре, ще я включа, каза тя. Но за кашоните ми. Да, ще уредя още утре да ги преместят. Изобщо не е трябвало да ги изпращат тук. Много съжалявам, ако е имало някакво объркване, госпожице Макена. Ще направя каквото искате. Ще се видим след няколко минути. Той прекъсна, преди тя да успее да му каже, че и за двамата ще е загуба на време да се срещат, че тя няма да прави никакви промени, защото няма да наеме халето. Но Кейт искаше да види колко кашона с ароматизираните и свещи и лосиони за тяло бяха преместени тук. Разкопча предпазния си колан и тък му посягаше към телефона си, когато двигателят започна да издава някакъв звук като почукване. Тя знаеше какво означава това бързо изгаси климатика, за да изтине моторът. Иначе нямаше да може да го запали отново. Наведе се към другата седалка, за да вземе телефона си. Тък му бъркаше с ръка под седалката, когато халето избухна. Силната експлозия разтърси колата на Кейт и щупи прозорците. Ако тя седеше на шофьорското място, лицето й щеше да бъде нарязано от летящите парчета стъкло. Отломките се изсипаха върху капака и покрива на колата й и се забиха навсякъде последва огнената стена, която премина през градата и се понесе към паркинга. Гумите на колата се стопиха от високата температура. Таблото се откъсна от мястото си и излетя през задното стъкло. Стовари се върху контейнера за буклук в далечния край на паркинга. Кейт лежеше в безсъзнание на пода и не виждаше разрухата наоколо. 13 глава. Дежавю. Това бяха първите думи, които излязоха от устата на Кира, когато най-после я пуснаха да види сестра си. Кейт бе откарана в болницата в Силвър Спрингс и току-що я бяха преместили в стаята и настанили в леглото, когато сестрите й нахлуха. Вече не минахме ли веднъж през това? Попита Кира с загрижена усмивка. Беше толкова радостна, че Кейт не е сериозно ранена, че в очите й напираха сълзи. Изабел не беше на себе си. Можеше да те убият. Защо трябва да правиш такива неща? Просто е била на неподходящото място в неподходящия момент, каза Кира. Изабел клатеше глава. «Свършено е, Кейт. Повече няма да ти позволя да излезеш от къщи. Дори ще се откажа от колежът и ще си стоя от дома, за да съм сигурна, че ти не мърдаш оттам и си в безопасност». «Изабел, говориш глупости», изтъкна Кира. «Глупости?» Изабел вече звучеше трескаво. «Глупости ли е да попаднеш в експлозия два пъти за една седмица?» Това ли са глупости? Тя погледна Кейт, посочи я с пръст и добави задавено. Изплашиме. Избухна в сълзи и се обърна с гръб към Кейт. Наистина, няма да замина за колежа. Кира отиде до леглото. В това състояние е откакто чухме за станалото, но сега, като знае, че си добре, ще спре да плаче. Главата на Кейт я болеше до пръсване и беше трудно да следи разговора. Стаята беше затъмнена но когато Изабел дръпна завесите, Кейт примигна от болка. Изабел забеляза и веднага ги спусна обратно. Наистина си късметлийка. Можеше черепът ти да е спукан на две. Това е образ, който няма да забравя скоро Кира. Рязко е прекъсна Изабел. Взе кърпичка и изтри очите си. Джордан се обади няколко пъти. Продължи Кира, без да обръща внимание на Изабел. Много е разтревожена за теб. Тя как е научила? Обади се да те чуе, как си пътувала и Изабел и каза какво се е случило и как пожарникарите са те измъквали от колата. Между другото, колата ти е напълно унищожена. Трябва да благодариш, че не се обадих на Леля Нора. Тя тъкмо си разопакова багажа. Но се обзалагам, че щеше да изостави всичко и да се върне тук, ако знаеше. И щеше да се погрижи да не поемаш повече глупави рискове. Добави Изабел. Кейт затвори очи. Кога мога да се прибера в къщи? Най-рано утре. Лекарят може да реши да те задържи и по-дълго. Лицето ти изглежда като изгоряло от слънцето. Сигурно е от пожара. Отбеляза Изабел. Кейт, имаш ли представа, че се размина на косам със смъртта? Нали няма пак да почнеш да ревеш? Попита Кира. Извинявай. Не мога да се държа като робот, както се държиш ти, и да не показвам емоциите си. Кира не отвърна. Трябва да си вървим и да те оставим да почиваш. Каза тя на Кейт. Чакайте. Прошепна Кейт, изненадана, че гласът й звучи толкова слабо. Какво се е случило? Не помниш ли? Тя понечи да поклати глава, но бързо промени намерението си. Болката прониза черепа й. Смятат, че е било изтичане на газ, каза Кира. Чухме това по радиото, докато пътувахме насам, допълни Изабел. Трябва да е било газ, защото още не могат да изгасят пожара. Кира смени темата. Имаш късмет, че неврологът е бил тук. Отбеляза тя. Говорих с него и той каза, че е доволен от скенера. Изглежда, ще се разминеш без никакви сериозни наранявания. Кира се притесняваше да не си получила мозъчно увреждане. Вмъкна Изабел. Не, ти се притесняваше. Възрази Кира. Добре, аз бях. Лекарят е много сладък. Знаеш ли какво, Кира? О, Боже, пак се започва. Само се канех да изтъкна, че той е идеален за теб. Знам какво ще кажеш. Продължи бързо тя, преди Кира да успее да я прекъсне, че той не се интересува от теб. Но ти няма откъде да знаеш дали е така или не, докато не, нали се сещаш. Не се сещам, докато не направиш някакъв ход. Да поговориш с него, например. Може ли да прекратим този разговор? Изабел не й обърна внимание. Може би ако си сложиш малко грим и направиш нещо с косата си. Кира скръсти ръце на кръста си. Какво ми има на косата? трябва да я подстрижеш, но не в някои от онези ефтини салони, където подстригват за 5 долара. Освен това, трябва да си сложиш малко грим, за да скриеш тъмните кръгове под очите си. Отдалече си личи, че не си доспиваш. За това е виновно следването ти. С риск да прозвуча като теб, ще го кажа. Я не мрънкай. Кейт се засмя, но веднага и стена. Отпусна глава на възглавницата и затвори очи стига сте ме разсмивали и преместете дискусията си другаде. Искам да се завия през глава и да се престоря, че днешният ден не се е случвал. Но, Кейт, ти още не си ни казала какво правеше при онова хале. Продължи Изабел. Кейт отвори очи и оста да отговори на въпроса. Но се отказа. Не помня, по-точно ми е някак мъгливо, но сега не ми се напряга. Не помниш ли нищо? Чак след минута Кейт отговори. Не, прошепна тя. Не е ли странно? Не се тревожи. Ще си спомниш. Сега си почини. Ще намина по-късно да видя как си, каза Кира. Изабел не беше готова да си тръгне. Тя отиде до леглото и попита. Помниш ли, че летя до Бостан? Кейт се усмихна. Разбира се, помня ти, че се върнах. Имаше една кола. На летището. Изабел я потупа по ръката. Да, имаше кола. Гласът и звучеше успокоително. И тя се държеше, сякаш се опитва да вразуми тригодишно дете. Спомняш си колата си?» С нея си потеглила от летището. Кейт погледна към Кира за помощ. «Изабел, ще ми подадеш ли телефона преди да си тръгнеш?» «Искам да говоря с Джордан. Помниш ли номера й?» «Изабел, цицината на главата й не я е превърнала в идиот», каза Кира. «Изабел, свира мене!» Подаде телефона на Кейт и отново я потупа по ръката. Много поздрави на Джордан от нас, каза тя. И ако иска да дойде да те види, кажи и по-добре да не идва. С твоя лош късмет някой може да я блъсне преди да стигне до летището. Ужасна седмица беше, нали? Каза Кейт. По-лошо няма накъде. Увери я, Изабел, и последва Кира през вратата. Кейт се надяваше сестра й да е права. Завъртя се на една страна и заспа дълбоко. Два-три часа по-късно се обади на Джордан. Постара се да звучи бодро, но и коства много усилия. Опитът беше неуспешен. Приятелката й долови напрежението в гласа й. «Кажи ми пак за първата експлозия», каза Джордан. Сега, като не се тревожа за бучки и рак, мога да се съсредоточа. Някой се е опитвал да убие онази художничка. Така ли? Кейт повтори цялата история наново и, когато свърши, разказа на Джордан за побъркания тинейджер на паркинга на летището. После прибави и най-новата си злополука. Изобщо не помня експлозията, каза тя. Но все си мисля за кафе. Не е ли странно? Ти не пиеш кафе. Знам. Точно за това ми се струва странно. Силен ли е бил ударът по главата ти? Достатъчно силен, за да имам адско главоболие. Ако бях по-параноична, щях да си помисля, че някой иска да ме убие. Джордан се засмя. Не говори глупости. Просто лош късмет. Нищо повече. Искаш ли да дойда при теб? Не, няма нужда. Добре съм. Освен това, може лошият ми късмет да не е свършил и не искам и ти да пострадаш от него. Не давай простор на въображението си. Запомни. Ти не си суеверен човек, така че не реагирай с паника. Може ли да те попитам нещо? Разбира се. Нещо случи ли се между теб и Дилан? Кейт едва не изтърва слушалката. Защо питаш? Дойде да те търси когато разбра, че си заминала, никак не се зарадва. Не мога да си представя защо. Значи не мислиш, че може някой да се опитва да ме убие. Попита Кейт, за да отклони разговора в друга посока. Не, не мисля, че някой се опитва да те убие. По-скоро мисля, че имаш развинтено въображение. Поспи и ми се обади утре, когато си възвърнала здравия си разум. Джордан затвори и веднага набра номера на Дилан. Щом той вдигна, тя му изтърси. Някой се опитва да убие Кейт. 14 глава. Дилан не беше в най-доброто си настроение. Току-що беше изтърпял поредния изтощителен час физиотерапия за рамото си и сега то го болеше адски. Мускулите пулсираха и въпреки, че му изписаха болко успокоителни, нямаше намерение да ги пие. Не, че се правеше на издръжлив. Беше пил от тези хапчета предната седмица и не понасяше начина, по който му действаха. Наистина притъпяваха болката – но също и способността му да мисли. Имаше чувството, че се движи в гъста мъгла. Във всички случаи предпочиташе болката пред мъглата. Тък му се канеше да се съблече и да се пъхне под душа, когато Джордан му се обади. Видя на дисплея на телефона си, че го търси и вдигна: Какво искаш? Много мило отношение. Той се усмихна. Вече не си в болница. Не е нужно да бъда мил. А и не помня някога да съм бил. Нещо ме бъркаш, Салек. Няма начин да сбъркам вас двамата. Алек е мърляч, а ти си маняк на тема ред и чистота. Точно за това бяхте толкова идеална комбинация в една стая, докато растяхте. Но за разлика от Алек ти понякога си голям мърморко. Ако свърши с комплиментите, бих искал да отида да си взема душ, Джордан не спираше. Обзалагам се, че си много мил с жените, с които искаш да спиш. Джордан, за последен път те питам. Какво искаш? Заяви той, решавайки, че коментарите и за сексуалния му живот не заслужават отговор. Кейт е загазила. Проблемът е, че според мен тя не го осъзнава. Загазила. Да, той разтри врата си. Затварям. Чуй ме. Тя бързо обясни всичко, което знаеше за първата експлозия и добави. И сякаш това не изтигаше на бедната Кейт, та когато се е върнала от Бостън, някой се е опитал да я блъсне на паркинга на летището. А после? Дилан, слушаш ли ме? Да, не звучиш, сякаш ме слушаш. За Бога, сигурна съм, че не греша, продължи Джордан. Някой се опитва да я убие. Има и още, добави тя. Преди да успее да му каже за втората експлозия, той попита какво точно очакваш да направя. Да поговоря с детектива, който води разследването ли. Съмнявам се колегите от Южна Каролина да се зарадват, че някой е решил да им дава къл. Не, не искам да се обаждаш. Искам да отидеш в Силвър Спрингс. И сам да провериш какво става. В момента си в отпуска, така че имаш време, а и знам, че скучаеш. Не мога да повярвам, че се колебаеш. Този уикенд ти. Какво аз? Ти си видял Кейт. Какво ти става? Далеч от очите, далеч от сърцето. Точно така, помисли си той. Изобщо не можеше да прогони Кейт от главата си след онази нощ, и това много го тревожеше. Тя му пречеше да мисли. А тя очевидно изобщо не се сещаше за него. Замина от Бостън. Без да му се обади, сякаш нощта, която прекараха двамата, беше точно това, което тя искаше. Една нощ на забавление. Това отношение би трябвало да му хареса, без обвързване и без неловки сбогувания. Една съвършена нощ, в това нямаше съмнение, без никой да съжалява за стореното. Защо тогава беше толкова подразнен, че тя си тръгна, без да му се обади, поклати глава. Просто му беше трудно да я забрави. Можеше да минат две седмици преди да успее, но после изобщо нямаше да се сеща за нея. Дилан, ще отидеш ли при Кейт или не? Чудя се. Намираше се в особено положение. Никога преди някоя жена не го беше изоставила и не знаеше как човек се чувства в такава ситуация. Не, това не беше вярно. Знаеше как се чувства. Адски сърдит. Той беше ли се отнасял с някоя жена по този начин? Да прекара нощта с нея и после да изчезне поклати глава. Надяваше се да не го е правил. Но беше ли? Изведнъж си представи как тя седи до леглото му в болницата. И до ден днешен Кейт не знаеше, че той я видя там. Беше я видял точно когато тя се унасеше в дрямка. Стана му приятно, че Кейт е до леглото му. Тя беше стояла край леглото му в болницата, защо да не направи същото за нея. Джордан загуби търпение. Ако ти не отидеш, ще отида аз. Уф, подяволите. Добре, ще отида. Кога? Той въздъхна. Скоро. Утре. Добре. Утре. Я по-весело, Дилан. Ако съм права, може да ти се отдаде да застрелеш някого. 15-та глава, Роджер Макена имаше някои ужасни приятели. Те бяха приятели от казиното, които се присламчваха към него на игралната маса, запознаваха се и му ставаха първи дружки за една нощ. Когато Роджер печелеше, му помагаха да изхарчи парите. Когато започнеше да губи обаче, новите му приятели започваха да се измъкват неуловими като змии. Те го запознаха с един лихвар хищник на име Джони Джакман, благодарение на когото Роджер задлъжня с повече от 200 000 при лихва от 50%, а приятелите му го отведоха обратно при игралните маси, за да загуби още повече. Всички акули в града знаеха, че не трябва да закачат Роджер, защото го бяха проверили, и разбраха, че когато Чичо му, Комптън Макена, умреше, Роджер щеше да наследи милиони. Ако нещо се случеше с него междувременно, никой от тези хищници нямаше да спечели цент от Роджер. Джони Джакман направи доста голяма инвестиция и прати свои хора да вървят по петите на Роджер през цялото време. Не можеше да изпусне от поглед парите си. Не искаше обаче и Роджер да спре да залага и да се поправи, така че когато Роджер се влюби в една малка сладорана на име Ема, която го убеди да започне да посещава дружеството на анонимните комарджи, Джакман се разтревожи. Следващата вечер сладката малка Ема бе отведена извън града. На Роджер му казаха, че Ема е претърпяла автомобилна катастрофа. Той отиде в болницата, хвърли един поглед на насиненото и разранено лице и хукна към казиното. Ема напусна града, веднага що ми я изписаха от болницата. Роджер си отдъхна. Измъчваше го вина, че няма да понесе видъи, но след като вече я нямаше в града, можеше спокойно да я забрави. Можеше да забрави и срещите на анонимните комърджии. Като стана Юли, Джонни Джакман започна да се изнервя. Роджер беше натрупал дълг от 700 000 долара и ако този дълг не бъдеше платен на казиното до 1 септември, трябваше да го покрие Джакман. Джакман реши, че не може да продължава да е любезен и търпелив. Заведе Роджер на вечеря в Емералдс, остави го да изпие бутилка с вино и му каза, че ако не намери начин да му върне и последния долар от дълга си заедно с лихвите до 30 дни, той Джакман започваше да реже части от тялото му. Вдигна тост за здравето на Роджер и му каза, че ще започне с частта между краката му. Постара се да покаже на Роджер съвсем ясно, че не блафира. Три пакета цигари и бутилка джин на ден бяха състарили Роджер. На 34 той изглеждаше на 60. Косата му изтъняваше и беше посивяла. Кожата му също бе сивкава от всичките години, прекарани в тъмните казина. Пожълтелите му от никотина пръсти трепереха, когато си палеше цигара. Откъде да намеря тези пари? Попита той. Знаеш, че ще имам много, но когато Чичо ми умре, той е болен. Не би трябвало да изкара още много. Според моя източник, старецът умира. Кой е източникът ти? Някой много близо до него. Няма да ти кажа името му. Добре, Джакман реши да не настоява. Но Чичо ти може да издържи още доста време, нали? Ако това продължи повече от 31 дни, ти отиваш в света на болката. Ако изчакаш, ще ти платя допълнителен бонус. А има голям шанс и да спечеля следващия път, като играя, нали? Джакман поклати глава. Кредитът ти е изчерпан. Няма да бъдеш добре дошъл в никое казино, докато не изплатиш напълно дълга си. 31 дни, повтори той. Ако не осигуриш всичките пари, ще загубиш мъжествеността си. Разбрали ме и няма да ти дам пиячка, за да потушиш болката. Моите хора ще те откарат в пустинята ще те проснат на земята с разтворени крака и клъц-клъц. Той раздвижи пръстите си като ножици. Може дори да им кажа да ти натикат топките в устата, за да не се чува как пищиш, докато ти режат пениса. Имаш топки, нали? Роджер, Джакман беше най-успялата финансова акула, лихвар в града, и когато Роджер се взря в студените му спокойни очи, реши, че в една истинска акула със сигурност има повече чувства, отколкото в него. Изобщо не се съмняваше, че Джакман ще изпълни заканата си. Не беше човек, който блафира на празно. Роджер се задъха, събори стола си, като скочи на крака, за да се махне от масата. Успя да стигне до коридора и там повърна. Джакман го последва и се разсмя. Ще намериш парите, нали, Роджер? Да, ще ги намеря. Той сграбчи ръката му и го дръпна назад. Прошепна съвсем близо до ухото му. Чичо ти ще умре съвсем скоро, нали? Роджер се разплака. Да, скоро. Два часа по-късно Роджер взе такси до летището и замина за дома си. Беше прекалено оплашен и му се гадеше, така че не пи нищо. Знаеше, че трябва да бъде с бистра глава. Когато пристигнеше в Савана, щеше да посети Чичо си Комптън, за да види лично колко е зле старецът и да се увери, че парите няма да се забавят. 16-та глава. Кейт се отдаде на самосъжаление достатъчно дълго и сега знаеше, че е време да вземе нещата в ръце. Пътуването до Боста ни беше помогнало да види нещата в цялост. Дилан със сигурност беше успял да я разсея от проблемите й, но тя бе твърдо решена вече никога да не си позволява такава лудост. Когато я изписаха за втори път от болницата, Кейт вече виждаше всичко в перспектива. Трябваше да направи някои огромни промени. Първата беше най-важната за нея. Нямаше да има повече семейни тайни, така че тя обясни на сестрите си колко мрачно е финансовото им положение. Когато свърши, постави купчината сметки в центъра на кухненската маса. Кира остана без думи. Изабел отказваше да повярва. Отказваше да повярва на каквото и да е, което можеше да дискредитира майка им. Кейт настоя Изабел да си отвори очите и да престане да изкарва майка им светица. А Кира се опита да възстанови мира между двете си сестри. Хайде да приемем, че мама е направила каквото е могла. Каза Кира. И да продължим напред. Караниците няма да ни помогнат да измислим изход от ситуацията, а точно сега трябва да си направим някакъв план. Най-после Изабел се успокои. Права си, Кира. Мама правеше всичко по силите си. Никога не сме били гладни, нали? Когато се налагаше, плати да ми сложат скоби на зъбите. Погрижи се и трите да получим образование. Сестрите и бързо се съгласиха. Кейт, мама не би заложила фирмата ти ако не се е налагало така, че стига си и се сърдила. Настоя Изабел. Тя не е тук и не може да се защити. Не даде време на Кейт да каже нещо, а продължи. Добре тогава. Добре какво? Попита Кира. Изабел си пое дълбоко дъх. Скръсти ръце върху масата и каза. Предполагам това. Тя кимна към купчината сметки върху масата. Означава, че няма да мога да отида в колеж. Точно сега. Тъй като Кира е на пълна стипендия, тя трябва да завърши последната година от следването си. А ние с Кейт ще си намерим работа и то веднага, ако не искаме да загубим къщата. Кира се насилваше да не се усмихне. Виж ти колко бързо направи планове за всички. Значи имало и мозък под русата ти коса. Няма нужда от сарказъм. Сопна се Изабел. Това не е сарказъм. Уверия Кира. Правих ти комплимент. Изабел Твоето образование е много по-важно от това да задържим къщата. Тя си е свършила работата. Ще трябва да се откажем от нея, каза Кейт. Но ако си намериш много хубава работа с твоята диплома, наистина ли мислиш, че тя ще позволи на банката да вземе фирмата й? Попита Кира. Не мисля, че може да ги спре. А ние се нуждаем от пари, нали така? Ако не си плащаме тока, ще ни го спрат. Колко време разполагаме? Хей, имам идея. «Знаете ли какво трябва да направим?» Кейт се боеше да попита. Изабел беше известна с шантавите си идеи. Тази се оказа истински бисер. Да дава места и под найем. Кейт не беше сигурна дали тя се изсмя първа или Кира. Изабел ги остави да се посмеят, после настоя. «Това е добра идея!» «Ти да не си!» Започна Кира. Кейт я сръга под масата. Не искаше Кира да се подиграе на наивния план на Изабел. Сестра им току-що бе останала без почва под краката. Щеше да се раздели с дома си и точно в момента смяташе, че ще загуби и възможността да учи в колеж. Дори и да даваме стаи под найем, не бихме могли да изкараме толкова пари, че да си платим сметките и огромния кредит на банката. Обясни Кира. Усмихна се и добави, освен ако не вземаме по 10 бона на седмица. Изабел прекара пръсти през косата си. Добре, това беше глупава идея. Не! каза Кейт. Опитваш се да измислиш някакъв изход и това е хубаво. Ако бях умна като теб и Кира, нямаше да се тревожим за това. Кира получи пълна стипендия за следването си. Парите, които й дават, стигат дори за останалите й разноски. Само аз съм ви в тежест. Кейт забели очи, а Кира поклати глава. Сега не е време за драматични изпълнения, каза Кира. Предполагам, че трябва да си разопаковам багажа. Въздъхна Изабел със съжаление толкова време ми отне да натъпча всичко в колата на Кира. Утре ще трябва да се обадя в колежа и да им кажа да ми върнат кашоните, които вече изпратих по пощата. Нищо няма да разопаковаш. Ти отиваш в колежа. Но как? Планът не се е променил. Кира ще те закара с колата си и после ще продължи към нейния университет. Но откъде ще намерим парите за таксата? Първоначалната такса вече е платена. Обясни Кира. Тя се обърна към Кейт аз мога да те заем и да платя останалата част от таксата за обучението и, и другите разходи. Това е добър резервен план, но за сега мисля, че мога да осигуря достатъчно пари от фирмената си сметка, за да платя първия семестър. Но как ще живееш ти? Попита Изабел. Ти нямаш кола. Ще найема. Тъй като моята е неизползваема, от застрахователната компания ще ми платят за нея. Няма да ти дадат кой знае колко за онзи купла Марина отбеляза Изабел. Банката може ли да направи запор на сметките? Попита Кира. Кейт поклати глава. Банката не може да пипа парите, докато не настъпи падежът на заема. Но това е след по-малко от месец, изтъкна Изабел. Кейт стана от масата и отиде до хладилника за шише вода. Това бе лукс, с който скоро трябваше да се раздели. Нищо и няма и на чешмяната вода, помисли си тя. Взе три бутилки, подаде по една на сестрите си и каза. Когато отворих тези сметки и съобщения и прочетох писмото от банката, в което се обясняваше, че майка ни е заложила всичко, включително и моята фирма, адски се разстроих, честно казано. Изабел сведе глава и Кейт бързо продължи. Трябва да престанеш да се опитваш да разбереш или защитиш мама. Ти сама го каза, тя е направила всичко по силите си. Тогава защо отново започваш да говориш за това? Опитвам се да ви обясня. Бях поразена и в бесена и със сигурност не мислех трезво. Сега обаче отново съм се овладяла. Тя обиколи масата и седна. Никой няма да успее да ми вземе фирмата. Как е успяла мама да използва фирмата ти като обезпечение? Тя беше равностоен партньор. Аз уредих нещата по този начин, защото първо нямах 18 години, а после се оказа удобно решение, когато заминах за Бостън тя имаше пълномощия да подписва чекове и да действа от мое име. Но как ще попречиш на банката да ти вземе фирмата? Попита Изабел. Ще измисля някаква сделка с универсалните магазини, може би ще им дам по-голям процент, ако ми платят по-голяма авансова сума. Не се тревожете, но ако това не се получи, ще послушам съвета на Изабел. Ще си намеря наематели. Тя се усмихна и добави. Може би ако са мъже, ще плащат малко повече, ако добавя някой екстри. Кира се засмя. На вратата се позвани и това прекъсна разговора. Изабел скочи и се отправи към вратата. Може това да е първият наемател. Извика тя, смейки се. Кейт погледна Кира. Мислиш ли, че може да е Рис? Не, той замина за Европа. Остави съобщение на Изабел, че заминава и че се надява тя да обмисли общото им бъдеще, докато него го няма. О, Боже! Възкликна Кейт. Е, поне не е в Силвър Спрингс. Кейт Първият ти наемател е тук. Извика Изабел от към коридора. Какво ли пък? Промърмори Кейт. Двете скира се изправиха едновременно, точно когато Изабел, ухилена до ушите, влезе в кухнята, следвана от Дилан Бюканан. Кейт толкова се изненада да го види, че падна на стола си. Изабел го запозна с Кира, която отиде и се ръкува с него. Кейт не намери глас, с който да каже здрасти. Или довиждане. Чували сме толкова много за теб каза Кира. Радвам се най-после да се запознаем. Не успяхме да присъстваме на дипломирането на Кейт и Джордан. Всички от семейство Бюканан ли бяха там? Той кимна и се усмихна. Ние сме доста голямо семейство. Сигурно щяхме да ви се сторим смазващо многобройни. Той съзнателно не обръщаше внимание на Кейт и продължи приятния разговор с сестрите й, отговаряйки на въпроси за Нейтънс, Бей и Бостън. Кейт още не можеше да се освести от изненадата. Не можеше да направи нищо, освен да го гледа втренчено и да се надява, че не се е изчервила. Имаше чувството, че лицето я е пламнало. Изчервяването издайнически признак на вина ли беше? Но за какво трябваше да се чувства виновна? Сякаш не знаеше. Например, заради страстния невероятен секс цяла нощ с брата на най-добрата си приятелка. Имаше защо наистина. О, Боже, колко добре изглеждаше той! Но е недосегаем, каза си тя, точно когато си спомняше колко топло и силно бе тялото му до нейното. Стига, той е недосегаем, повтори си. Тази свалка за една нощ беше приключила и забравена. Колкото по-бързо успееше да го прогони от къщата, толкова по-бързо щеше да си възстанови спокойствието на духа. Възможно ли е човек да стане по-висок само за няколко дни? Не, той просто изглеждаше по-висок на фона на Изабел. Когато Кейт най-после успя да спре да го зяпа слисано, забеляза, че и сестрите й са много впечатлени от него. Изабел изглеждаше като поразена от мълния, а Кира не спираше да се усмихва. Все пак тя бе малко по-овладяна от Изабел. Постоянно местеше поглед от Дилан към Кейт и обратно. Усети, че нещо става, но предположи, че Кейт още не е наясно с това. Изабел разказваше на Дилан нещо, което той намираше за забавно. Усмивката го правеше невероятно привлекателен. Кейт най-после се отърси от вцепенението и се изправи. Защо си дошъл всъщност? Той я е погледна и тя съжали за въпроса. Усмивката му я нямаше. Не можеше да определи изражението на лицето му. Но според нея беше нещо средно между надменно и убийствено. Кейт, що за маниери? Попита Изабел, шокирана от сърдития тон на сестра си. Кейт заобиколи масата и му протегна ръка. Радвам се да се видим отново. Говореше с отчетлив южняшки акцент, както винаги, когато беше нервна. Не можеше да промени това, както не можеше да промени и начина, по който Дилан и въздействаше. Той погледна надолу, но не пое ръката й. Добре, беше опитала с маниера на дама от юга. Време бе пак да стане груба. Повтарям, защо си дошъл? Кейт, какво ти става? Попита Изабел възмутена. Държиш се ужасно неочтиво. Обърна се към Дилан и го попита: Да ти предложа нещо студено за пиене студен чай или нещо газирано? Не, благодаря. Защо не отидем в дневната? Там е много по-удобно предложи Кира и бързо дръпна настрани купчината сметки. Дилан не обръщаше внимание на Кира и Изабел. Той се взираше в Кейт. Знаеше, че я е разтърсил с появата си и нямаше нищо против тя да се чувства неудобно. Заслужаваше си го, задето замина от Бостън, без да го предупреди. Тя сякаш прочете мислите му и попита. «Защо не ми каза, че ще идваш насам? Ти защо не ми каза, че заминаваш? Къде заминаваш?» Попита Изабел. «Няма значение», – отвърна Кейт. Тя скръсти ръце, намръщи се на Дилан и направи крачка към него. «Говорих с Джордан преди два часа и тя е добре. Затова знам, че не си тук заради нея. Тя знае ли, че ще идваш?» Не, не е възможно. Щеше да ми каже. Всъщност тя ме изпрати. Свираме не той. Кейт направи още една крачка към него. Не вярвам, каза подозрително. Така беше. Значи ще ни гостуваш. Попита нетърпеливо Изабел. За съжаление, ние с Кира заминаваме утре, но съм сигурна, че Кейт ще се радва на компанията ти. Продължи тя, като хвърли на сестра си изразителен поглед, да се държи учтиво и гостоприемно. Няма да отседна у вас, макар да благодаря за поканата. Тук съм за кратко. След като говоря с Кейт, ще си намеря хотел. Сигурно ще остана в града само една нощ. Трябва да останеш у нас, настоя Изабел. Имаме достатъчно стаи. Щом иска да спи в хотел? Остави го на мира. Намръщи се на Изабел Кейт. Ще останеш ли за вечеря? Попита Изабел. Когато се усмихнеше, тръпчинката на бузата и се виждаше съвсем отчетливо. Изведнъж на Кейт и се прииска да натъпче някоя кърпа в устата на Изабел. Не мисля, че Дилан с удоволствие ще остана за вечеря. Той не беше сигурен дали прие, защото е гладен или защото знаеше, че това ще подразни Кейт. Така ще опиташ южняшкото гостоприемство. Обеща му Изабел. Звучи чудесно. Мобилният му телефон извъня. Той се усмихна, когато видя кой го търси и каза «Извинете ме за минута». После излезе от кухнята, за да отговори на обаждането. Кейт изчака да се отдалечи, за да не ги чува, и се обърна към Изабел. Ще спреш ли да флиртуваш с него? Не искам той да остава за вечеря. Искам да си замине за Бостън. Но аз искам той да остане, настоя Изабел. Какво ти става? Попита Кира. Откакто Дилан се появи в кухнята, се държиш странно. Грубо. Оточни Изабел. Нищо не ми става. Обясни Кейт. Просто съм стресирана. Това е всичко. Имам нужда добре да се наспя. Знаеш ли какво мисля? Попита Изабел. Нито Кейт, нито Кира искаха да чуят. Изабел, иди да сложиш масата, подкания Кира. Вечерята е почти готова. Изабел не възрази. Кира я е изчака да отиде в трапезарията и прошепна. Нещо става. И не ми казвай, че си въобразявам. Виждам искрите, които прехвърчат помежду ви, начина по който го гледаш и начина по който той те гледа. Той гледа всички жени по един и същи начин. В Бостън има фен клуб от почитателки. Кира опита да направи знак на Кейт да говори тихо, защото Дилан отново стоеше до вратата на кухнята, но Кейт гледаше в друга посока и не забеляза. Жените много си падат по него, добави тя. Той се облегна на рамката. И аз си падам по жените. Това не е тайна. Нито се хвалеше, нито се извиняваше. Просто съобщаваше факт. Без изобщо да се смути, Кейт се обърна към него. Така е. Съгласи се тя. Може ли да поговорим насаме? Разбира се, краставичке. Ще спреш ли да ме наричаш така? Настоя тя в бесена. Искаш ли нещо за пиене, преди да отидете да говорите с Кейт? Попита Кира. Тя насочи ножа, който държеше към Кейт и продължи. Може да искаш да се подкрепиш. Кейт не е в най-доброто си настроение. Не винаги е такава. Когато се старае, може да бъде много мила. Като я опознаеш по-добре, сигурна съм, че ще я оцениш толкова, колкото и ние. Той се усмихна. Погледна Кейт и каза. О, не мисля, че мога да я опозная повече, отколкото вече я познавам. Развеселен, видя, че Кейт едва се сдържа да не го цапардоса. Защо, мислиш, я наричам краставичка? Защото е като кисела краставичка. Вкусна е. Но все пак е кисела. Хира долови напрежението между Кейт и Дилан и каза. Ще ви оставя да си поговорите. Когато Изабел се появи в кухнята, Кира я накара да се обърне и я побутна към коридора. Двете излязоха, преди Кейт да успее да ги спре. Тя се обърна и се намръщи на Дилан. Добре, наистина, какво правиш тук? Джордан смята, че те грози опасност. Не ме грози никаква опасност. Просто напоследък имам лош късмет. Джордан се тревожи излишно. Каза, че си пострадала при експлозия. Защо ме излага, че синините ти са отпадане? Отпадане бяха? Настоя Кейт. Просто не споменах, че паднах, когато избухна бомбата. Защо не го спомена? Не си ме питал. Изражението му стана по-мрачно. И някой се е опитал да те прегази на паркинга. Така беше, но сигурно е някой побъркан тинейджър. Той забеляза новите охлузвания по челото й и пристъпи към нея. Повдигна бретона и който скриваше белезите – и попита. Тези ги нямаше преди, нали? Изглеждат нови. Нови са. Отвърна тя и се дръпна назад. Пак ли падна? Не. Просто случайно се оказах на неподходящо място в неподходящ момент. Случва се, настоя тя. Няма от какво да се тревожите ти или Джордан. Има напълно убедително обяснение за станалото. Дилан завъртя един от кухненските столове, въседна го и опря ръце на облегалката. Добре, да чуя обяснението. Защо първо не ми разкажеш за експлозията? Коя от двете? 17 глава. Казваш ми, че е имало повече от една експлозия. Погледна я невярващо Дилан. Кейт Кимна. Точно това ти казвам. Джордан, не ти ли обясни? Не, те не са свързани. Продължи тя. Едната беше бомба, а другата – изтичане на газ. Дори не бяха в един и същи град, добави тя. Виждаш ли, няма нищо тревожно. Започни от началото. Тя въздъхна. Всичко ли? Всичко. Твърдото му изражение и подсказа, че няма да я остави на мира, докато не му разкаже набързо всичко, така че му изреди премеждията си от начало до край. Добре, каза той, да видим дали съм запомнил правилно. Експлозия в Чаростън, болница Бостън, опит за блъскане с кола на паркинга на летището, Друга експлозия в Силвър Спрингс, отново болница и вкъщи. Не забравяй Рис, и той подейства травмиращо. Обади се Кира от вратата, където чакаше Дилан да свърши обобщението си. Той по-скоро беше предизвикателство, отколкото травмиращо преживяване. Оточни Кейт. После разказа за случката с Рис. Защо не извика полиция? Попита Дилан. Какво можеше да направи полицията? Той не заплаши нито мен, нито Изабел или Кира, обясни тя. Не могат да арестуват човек само защото е противен или зловещ. Докосна ли те? Попита тихо Дилан. Тя поклати глава, но веднага се опроверга. Може да се е опитал да ме избута от пътя си, за да влезе. Беше убеден, че Изабел се крие в къщата. Ако те е докоснал по какъвто и да било начин, е достатъчно да накараш полицията да се намеси. Обясни Дилан. Тя си мислеше да им се обади, Намеси се Изабел, която също слушаше от другия край на стаята. След като разказа на нас Кира какво се е случило, каза, че още не е късно да се обади на полицията и да направи оплакване, но. Но какво? Изабел погледна Кейт преди да отговори. Аз я помолих да не го прави, призна тя. Стана ми жал за него. Той си живее в неговия измислен свят и си мислех, че веднага щом възвърне здравия си разум, ще осъзнае, че трябва да продължи напред. Освен това, заминавам от града за дълго време, а то е в Европа. Обзалагам се, че ще се прибере с нова приятелка. Тя кимна и добави: Мисля, че ще се откаже от мен, но се съмнявам, че някога ще прости на Кейт. Смята, че тя ме принуждава да отида в колеж. Защо вие двамата не отидете в дневната? Предложи Кира. Пречиш ми, Кейт. Двете с Кира трябва да сложим масата за вечеря, каза Изабел. Тя беше благодарна, че разговорът се е отклонил от темата за Рис. Дилан последва Кейт в дневната. Тя седна на канапето и му махна с ръка. Седни. Реши, че е трябвало да бъде по-конкретна. Той се настани точно до нея, толкова близо, че ръцете им се докосваха. Тя бързо се премести в края на канапето. Добре, каза той. Да повторим всичко още веднъж. Защо? Може да си забравила нещо. Нищо не съм забравила настоя тя. Върни се в Бостън и кажи на Джордан да спре да се тревожи. Тя е убедена, че си в опасност. А ти си изминал всичкия този път, за да ме спасиш. Тя го посочи с пръст и прониза въздуха. Няма нужда никой да ме спасява. Мога да се грижа за себе си. Мога да се справя с всички изникнали проблеми. Той се опитваше да не губи търпение. Кейт, аз какво работя? Тя знаеше на къде бие. Детектив си в бостонската полиция. Което обяснява защо Джордан ме помоли да проверя какво става. Кажи ми сега кой водеше разследването за бомбената експлозия. Детектив Нейт Халинджер. Защо? Искам да говоря с него. Отвърна той и преди тя да го спре, продължи. Той убеден ли е, че експлозията е целяла да убие художничката Канела? Тя е под полицейска охрана. Явно детективът смята, че тя е мишената. Аха! Какво би трябвало да означава това? Той не обърна внимание на въпроса. Какъв точно експлозив е използван? Не знам. Не питах. А и се съмнявам, че детектив Халинджер щеше да ми каже. Той кимна. Попита съвсем кратко. Той какво ти каза? Не помня нищо. Не може да не помниш. Тя пак насочи пръста си към него. Не ми се сопвай така. Това не е стая за разпити. А аз не съм заподозряна. Явно думите й му се сториха забавни, защото имаше вид, сякаш се насилва да не се разсмее. Кое ти е толкова смешно? Мислиш, че така разпитвам за подозрените. Такъв беше тонът ти. Без да обръща внимание на сарказма и той продължи. Била си в колата си, когато това място е гръмнало във въздуха. Точно така. Един от санитарите ми каза, че пожарникарите използвали отварачка за консерви, за да ме освободят от смачканата кола. За щастие, аз съм била в безсъзнание. Не мисля, че щеше да ми хареса да отворя очи и да видя всичкия този метал около себе си. Все едно да се събудя в метален ковчег. Имала си невероятен късмет. Тя свира мене, сякаш това, което му каза, не беше толкова ужасно. Дилан имаше желание да обвие ръце около нея, но в сегашното й настроение тя сигурно щеше да го сръга в болното рамо в отговор на прегръдката му. Той реши, след като обсъдят най-важните въпроси около инцидентите, да разбере защо Кейт е толкова дръпната с него. Но за сега, ако тя искаше да се държи сякаш двамата почти не се познават, той щеше да се преструва, че е така. Мълчанието му я е изнервеше. Тя кръстоса единия си крак. После го върна обратно. Дилан не вярваше в съвпадения и не смяташе, че двата инцидента можеха да се обобщят като лош късмет да е на неподходящото място веднъж, може, това го приемаше, но два пъти. В никакъв случай. Детектив Халинджер даде ли ти визитката си? Бих искал да говоря с него. Даде ми я. Ще ти я донеса. Кира стоеше на мивката и миеше пресни зеленчуци от градината. Изабел сгъваше ленени салфетки. Кира, какво направи с визитката на детектив Халинджер? Попита Кейт, като влезе в кухнята. Кира кимна с глава към хладилника. Под магнита с кравичката е. Ох, Кейт, моля те, не се ядосвай, обади се, Изабел. Какво е станало? Забравих да ти кажа, че детектив Халинджер звънна. Кога? Преди около час. Иска да намине по-късно. Каза ли защо? Всъщност не. Щеше да бъде грубо да го питам. Изабел, трябва да се научиш да записваш такива съобщения. Говорех по телефона и обаждането на детектива прекъсна разговора ми, обясни тя. Вечерята е готова, съобщи Кира. Кейт отнесе визитката в дневната и я подаде на Дилан. Няма нужда да му звъниш. Очевидно той ще се появи тук по-късно. Вечерята е готова. Ще ти покажа къде да си измиеш ръцете. Дилан проверяваше съобщенията на гласовата си поща. Остави телефона и стана. Кейт го поведе. Ще ти бъда благодарна. Ако не обсъждаме експлозиите по време на вечерята. Не искам Изабел и Кира да се тревожат. Ако мислят, че има. Какво? Проблем! Обясни тя. Тогава няма да заминат. Ти ги покровителстваш. Да, но това, че едва не съм умряла при експлозия, не е подходяща тема за вечеря. Никога, дори и в най-откачените си сънища, не си беше представила, че ще изрече тези думи. Той се засмя и я последва. Това в някой учебник по етикеция ли го пише? Вечерята беше прекрасна по стандартите на Изабел. Разговорът наистина беше приятен. После Изабел разчисти масата, а Кейт и Кира измиха чиниите. Дилан предложи да помогне, но Изабел отказа категорично. Сега си в юга, а тук не даваме на гостите дори да си мръднат пръста. Кира му обясни, че е безсмислено да спори и след като им благодари още веднъж за вечерята, той се извини, стана от масата и отиде зад къщата, за да проведе един телефонен разговор. Кейт забеляза, че затвори вратата зад себе си. След няколко минути на входната врата се позвани. «Обзалагам се, че това е детектив Халинджер», каза Изабел. Тя остави една чиния на плота и бързо излезе от кухнята. «Кира», извика тя, «имаш време да се качиш горе и да си сложиш малко червило». Кира тък му пълнеше мивката с са сапунена вода, когато Изабел направи предположението си. Сведе глава и каза: Тя просто не се спира. Кейт се засмя. По-добре да преследва теб вместо мен. Единствената причина да не се занимава с теб в момента е, защото смята, че си срещнала своята сродна душа. Дилан ли? Точно така. Мисля, че разбирам защо се опитва да ми намери някого. Не иска да бъда самотна или изплашена, каквато е тя. Да, последната година и беше по-тежко от всякога. Тя беше много близка с мама, така че не можем да я оставим да си мисли, че е сама. Ще й се обаждам всеки ден, докато свикне, но Кейт, ти ще трябва да я навестяваш, особено през уикендите, определени за посещения на родителите. Ако успея да се освободя, аз също ще идвам. Добре, имаме план. Случайно да забеляза колко въпроса зададе Дилан на Изабел за Рис. Да, кимна на Кейт. Много хитро подходи, нали? Мисля, че в момента говори по телефона и проверява Рис. Нали се сещаш дали има криминално досие и така нататък? О, това е много интересно, възкликна Кира. Кейт изсуши ръцете си, подаде на Кира кърпата и отиде да поздрави детектив Халинджер. Всъщност Дилан посрещна детектива на вратата. Изабел се усмихна и изчака Кейт да ги представи един на друг. Двамата мъже се ръкуваха. Халинджер заговори пръв. От колко време сте в града, детектив Бюканан? Наричайте ме Дилан. Нека си говорим на ти. Кейт се канеше да съобщи на Халинджер, че Дилан ще си заминава за Бостън на следващия ден, но не успя. Тук съм за известно време. Не съм сигурен колко дълго. Двамата мъже се гледаха преценяващо, като петли сред кокошките, помисли си тя, но осъзна, че това сравнение не е ласкателно за нея и сестрите й. Къде си отседнал? Още не знам. Надявам се да ни гостуваш. Настоя Изабел. Тя насочи вниманието си към детектив Халинджър. Много се радваме да ви видим отново. Удоволствието е взаимно. Отвърна той. Заповядайте, влезте и седнете. Покани го тя и посочи дневната. Двамата с Дилан влязоха в стаята заедно. Дилан говореше. Но толкова тихо, че Кейт не чуваше нищо от думите му. Детективът извади бележника си и започна да си записва нещо. Предложи ли му нещо за пиене? Попита Изабел. Нали стоеше до мен? Знаеш, че не съм. Освен това, той не ни е дошъл на гости. Каза ли ти какво е толкова важно, че е дошъл лично? Кейт ги наблюдаваше. Моля! Изабел е дръпна към стълбите по-далече от мъжете. Хвърли поглед към дневната и понижи глас. Когато детектив Халинджер се обади, каза, че иска да говори с теб за нещо важно. Стори ми се някак мрачен. Няма да замина никъде, ако ти си в опасност, Кейт. Искам да разбера какво ще ти каже детективът. Най-добре да седна при вас и да слушам. Няма да се обаждам. Детективът просто иска да си изясни някои подробности, каза Кейт. Нищо, което вече да не си чувала. Това беше лъжа, разбира се, и Изабел не се хвана. Откъде знаеш? Той още не ти е казал нищо. Добър довод, помисли си Кейт. Знам, защото Дилан ми каза. На него нали му вярваш? Разбира се, че му вярвам, отвърна тя. Но той откъде може да знае? Току-що се запозна с детектив Халинджер. Мили Боже, колко си подозрителна. Дилан говори по телефона с някого в полицията. А. Добре тогава. Кейт се отврати от себе си, че лъже с такава лекота. Май ставаше прекалено добра в това. Обаче Изабел изглеждаше успокоена. Кейт не беше осъзнала колко много се тревожи за нея по-малката и сестра. Така че, може би в този случай целта оправдаваше средствата. Всичко е наред, увери сестра си Кейт. Ще предложа на детектива нещо за пиене. Доволна ли си? Мама би искала да не забравяш добрите си маниери. Дори и да беше избухнала Трета световна война, Изабел не може да остави някого жаден, помисли си Кейт. Знам, тя опита да влезе в дневната, но Изабел пак я спря. Още едно нещо. Само не се ядосвай. Кейт въздъхна. Кой още се е обаждал? Карл. Кога? Днес след обед. Какво искаше? Просто да научи как си. Беше много разстроен. Каза ми, че се изплашил до смърт, че е можело да хвъркнеш във въздуха на партито му. Но не хвъркнах. За малко, Карл искаше да ти каже, че ужасно съжалява за всичко и се надява да намериш сили в сърцето си да му простиш. Малко е мелодраматичен, нали? Понякога, съгласи се Кейт. Ще му се обадя, когато намеря време. О, няма да можеш. Той каза, че заминава на място, където никой нямало да го безпокои. Не ми каза къде. Тогава ще чакам той да ми се обади. Нещо друго. Изабел гледаше виновно. Да, дамата с котиите се обади. Каза, че трябва да те пита нещо важно. Тя продължи бързо. Не ти казах, защото тя обясни, че ще се обади по-късно. Сякаш по команда телефонът извъня. Виждаш ли? Изабел посочи телефона. Кейт хвърли един поглед към Дилан и Нейт, които продължаваха да говорят. После отиде да се обади от кабинета. Обаждаше се Хейли Джордж. Пред всички свои клиенти тя се представяше като дамата с котиите. Беше сред най-ценните доставчици на Кейт малката и е фирма, която проектираше и произвеждаше специални котии и контейнери, осигуряваше осмогълните опаковки за продуктите на Кейт от самото начало. Винаги спазваше сроковете за доставка и Кейт знаеше, че може да разчита. «Извинявай, че ти звъня толкова късно», каза Хейли. «Знам, че в момента бизнесът ти е в пауза, но си помислих, че трябва да ти се обадя, за да няма забавене, когато производството ти започне отново. Знам колко държиш на всяка подробност. Няма проблем, Хейли, уверия Кейт. Какво става? Новата партида панделки пристигна днес. Твоите инициали са отпечатани в сребристо, както винаги, но цветът на панделката не е обичайното ти ментово зелено. По-скоро е с цвят на градински чай. Ако ги върна, може да отнеме още месец, докато ми изпратят нови сточния цвят. Исках да зная какво предпочиташ да направя. Кейт въздъхна. При всичките и други грижи, в момента цветът на панделките изглеждаше най-малкия проблем. Въпреки това, дизайнът и цветът на опаковките се бяха превърнали в нейна запазена марка, а тя беше перфекционист по отношение на последователността и качеството. «Върни ги!» – каза тя на Хейли. «И ти благодаря, че ми се обади!» «Ще действам!» – отвърна Хейли. Кейт затвори телефона. Може би лека вариация в цвета не беше толкова важна – мислеше си тя. Но стига да успееше да запази фирмата си, щеше да продължи да спазва високите стандарти, които си бе поставила. Изабел подаде глава през вратата. Дилан те търси. Каза тя. Идвам. Опитай се да бъдеш по-мила с него, Кейт. Той е брат на Джордан, напомни Изабел. Можеш да си малко по-дружелюбна с него. Малко по-дружелюбна. Само ако знаеше, помисли си Кейт. В Бостън дружелюбността достигна неподозирани измерения в отношенията и с Дилан. Кейт отиде при мъжете и се извини, че ги е накарала да чакат, макар те всъщност да не бяха забелязали. Бяха заети с това да си разказват бойни истории от практиката си. Халинджър беше разпилял бележките си върху масичката за кафе. Нейт ми казваше, че в разследването са се включили и ФБР и Бюрото за контрол на огнестрелните оръжия, което не е изненада. Обади се Дилан. Това означава, че става истински цирк, обясни Нейт. Всяка агенция иска да командва парада. Постоянно се настъпват и се пречкат един на друг. И никой не иска да споделя информация, докато не приключат с докладите си, вметна Дилан. Кейт знаеше, че Дилан опростява ситуацията, но все пак участието на толкова хора, които си мислеха, че ръководят разследването, осложняваше положението и правеше работата на детектива много по-трудна ако той изобщо беше още част от разследването. Това по какъв начин ви се отразява на вас, детектив Халинджер? Може да се каже, че съм на дъното на хранителната верига. Усмихна се той. Моля, нека си говорим на ти. Тя кимна. Какво смяташ да правиш? Попита го. Да си върша работата. Това си е негово разследване, независимо колко агенции са намесени. Добави Дилан. Двамата мъже бързо бяха станали самишленици и Кейт смяташе, че знае защо. Работата им беше на огневата линия и двамата не се радваха на външните хора, които идваха да им се месят и да ги командват. Въпрос на поделяне на територии. ФБР ми създават най-големи проблеми. Отбеляза Нейт. Всичките са арогантни многознайковци. Кейт погледна Дилан, за да види как реагира той на коментарите на Нейт. Усмихваше се. Ти спомена ли на Нейт, че имаш двама братя, които са агенти в ФБР? Нейт се смути. Наистина ли? Виж, извинявай, не. Дилан вдигна ръка. Няма проблем. Понякога Ник и Алек се държат точно като арогантни многознайковци. Какво сте открили за сега? Има ли някакви разкрития? За подозрени, попита тя. Вече беше установено, че експлозивът е поставен в кошница с цветя. Специалистите обикновенно могат да определят происхода на експлозията, обясни той. Кошницата е била на пода пред една маса в дъното на шатрата. Твоята маса, добави той небрежно. Кейт не показа никаква реакция. Просто кимна. Помня цветята. Бяха много красиви. Не видях кой ги достави. Отгадна следващия въпрос на ней тя. Влязох в галерията само за няколко минути и когато се върнах в шатрата, цветята бяха там. Току-що се върнах от летището, каза Нейт. Предложих да посрещна някакъв нафукан експерт на име Съдърланд оглавявал източния национален специален екип, който всъщност е част от бюрото за огнестрелни оръжия, алкохол и тютюн. Оказа се много свестен човек. Даде ми полезна информация. Това е неофициално, защото той ще провери мястото с обучени кучета и каквото друго там използва. Но ми каза, че знае кой е извършителят. Каза, че от доста време преследвал този човек. Знае кой е поставил бомбата. Кейт веднага почувства облегчение. Познава почерка му, поправи се той. Тя не разбра какво й казва. Погледна Дилан, който бързо й обясни. Всеки бомбаджия си има почерк. Това са хора с твърдо вкоренени навици, каза той. Може да са материалите, които използват, винаги едни и същи. Или може би в този случай, къде крият бомбата. Този обича да крие експлозивите в кошница, понякога в няколко кошници. Кошници с цветя вметна Нейт. Прякорът му е цветаря. Чудно, прошепна Кейт. Обича да взривява с голяма мощност. Предимно сгради, но е взривявал и коли, и къщи. Особеното е, че го прави, когато вътре няма никой. Създава си много затруднения, само и само да е сигурен, че няма да рани никого. До сега, каза Дилан. Нейт погледна Дилан, който кимна и обясни на Кейт. Имате много добра пожарна за такова малко градче. Знаят какво правят. Когато един от тях забелязал сходствата, веднага се обадил на полицията в Чарлстън, за да провери кой води разследването там. Точно така разбрах, че ти си пострадала при експлозията. Няма как да го кажа по-меко, продължи Нейт. Някой си е поиграл с газовата инсталация, но, Кейт, това не е било достатъчно, за да се причинят такива щети. Проверихме и открихме, че е имало. В момента, в който той щеше да й го каже, тя отгадна. Друга бомба. Да, а ти си единственото общо между двата случая, обясниха Линджер. Видя недоумението в очите й. Така, че се чудим. Кой желая смъртта ти? 18 глава. Дадоха и няколко минути да асимилира информацията. Нейт с облегчение установи, че тя запази самообладание. Не смяташе, че от жените, които изпадат в истерия, и се оказа прав. На повърхността тя бе спокойна и овладяна. Вътрешно Кейт пищеше с пълно гърло. Мислеше каква бъркотия е живота ти във всяко отношение. Само това ми трябваше сега. Дилан се усмихна. Изобщо има ли подходящ момент да те взривят? Тя осъзна колко налудничав е коментара ти. Нямах предвид. Няма значение. Още сме в началото на разследването. Каза Нейт а уликите могат да ни отведат в сто различни посоки. Но за да гарантираме сигурността ти, се налага да приемем, че ти си мишената и да вземем нужните предохранителни мерки. Какво предлагаш? Нейт погледна Дилан. Ки колко време ще бъдеш тук? Колкото се наложи? Добре тогава. Ще ми трябва оръжие. Знам. Ще го уредя с Боб Драмонт, шефа на полицията в Силвър Спрингс. Той ще те провери, разбира се, и ще иска да говори с теб, Предупреждавам те, че е малко труден, защото скоро ще се пенсионира и вече не му пука дали ще засегне някого. Доста ще те поиспути, но чакай малко, каза Кейт. Имаше чувството, че целият свят се е побъркал. Това е лудост. Нейт се обърна. Сещаш ли се за някого, който да иска да ти отмъсти? Има ли някой, който да има полза от смъртта ти, например партньор във фирмата? Нямам партньор. Имам застраховка живот. Но от нея биха спечелили сестрите ми. А и обещетението е малко. Единственият човек, който би искал да се отърве от мен, е Рийс Краул. Нейт кимна. Дилан ми разказа за него. Това трябва да е някаква грешка, настоя тя. Нямаше ме в града почти година и се върнах току-що. Не съм била тук достатъчно дълго, за да си създам врагове. Гърбът на Кейт започваше да пулсира болезнено. Седеше на ръба на креслото. Прекалено напрегната, за да се отпусне. Дилан обаче нямаше проблем с отпускането. Беше се настанил удобно, преметнал ръка през облегалката на дивана и качил глезена си на другото коляно. Чия собственост беше халето? попита Дилан. Казаха ми, че е на някаква корпорация, отвърна Нейт. Още нямам точните имена. Той попита Кейт. Ти откъде научи за този имот? Една агентка по недвижими имоти ми се обади. Показа ми няколко места. Но това Халя отговаряше най-добре на нуждите ми. А агентката откъде е научила, че си търсиш по-голямо помещение за фирмата? Попита Дилан. Карл Бертоли предложил да ми се обади. Интересно, каза Дилан. Той те е помолил да дойдеш на приема по-рано. Поиска да уточни нейт. Нали така? Да, кимна тя. Не, чакайте. Леле Минора беше приела съобщението и аз предположих, че е било от Карл. Но сега, като се замисля това надали е било така, защото когато пристигнах и вървях към шатрата, Карл ми се обади на мобилния телефон и ме попита мога ли да побързам, за да проверя дали всичко е наред с украсата. Той сякаш се изненада, че съм вече там. Може да е проверявал, за да се увери, че е пристигнала, каза Нейт на Дилан. Разпита ли го? Естествено. И честно казано, не беше никак лесно. Той е много емоционален. Ами, не знаеше нищо, не беше видял нищо и бил на път към хотела на художничката, за да я вземе и отведе на приема. Проверих това с шофьора на лимузината и той потвърди часа. Пак ще говоря с Карл, след като федералните свършат с него. Ще трябва първо да го намерят, обади се Кейт. Да го намерят, повтори Нейт. Изабел ми каза, че Карл се е обадил по-рано днес и съобщил, че заминава. Често прави така добави тя, за да не си направят прибързани заключения. Когато се почувства прекалено стресиран, той се осамотява някъде. После се връща освежен. Няма да го чакам да се освежи каквото и да означава това. Ще го намеря, заяви Нейт. Често ли се случва да реши, че е стресиран? Попита Дилан. Три-четири пъти годишно. Може да говорите с годеницата му. Предложи им тя. Карл не отива никъде без да й се обади. Тя движи бизнеса си, така че не може да почива толкова често, колкото Карл. Тя даде на Нейт телефонния номер и името на годеницата на Карл и добави. Очарователна жена е, но е малко пренапрегната. Моля те, постарай се да не я плашиш. Тя е пренапрегната, а е сгодена за Бертоли. Поклати глава Нейт. Чудничка двойка. Мисля, че си губите времето с Карл, каза тя. Не е видял никого, а ако го познавате толкова добре като мен, щяхте да знаете колко мил, чувствителен и свестен човек е. Направил е толкова много за общността. Кажи ми за мъжа, който ти се е обадил да дойдеш при халето. Чувала ли си го преди? Не. Би ли го познала, ако го чуеш отново? Имаше толкова много шум на заден план, че едва го чувах. Не мисля, че бих могла. Изабел ги прекъсна, като извика Кейт от към горния етаж. Ох, забравих. Кейт се обърна към Нейт. Искаш ли нещо за пиене? Нещо газирано или студен чай вода? Студен чай, благодаря. Извинете, че ви прекъснах. Изабел стоеше в коридора и се усмихваше на мъжете. Кейт забеляза, че сестра и си е сложила глант за устни и е вчесала косата си. Кейт се извини и отиде при сестра си. Искаше ли нещо? Попита Кейт, като забеляза, че Изабел продължава да стои неподвижно в коридора. И тя ли се е държала толкова наивно в присъствието на някой привлекателен мъж, когато бе на 17 години? Изабел пристъпи към дневната. Детектив Халинджер. Всичко наред ли е? Кейт каза, че сте обяснили на Дилан, че просто уточнявате някои подробности. Няма нещо обезпокоително, нали? Казах ти, че всичко е наред, намеси се Кейт. Кейт помага на детектива за разследването, обади се Дилан. Няма за какво да се безпокоиш, Изабел. Точно така, потвърди Нейт. Спри вече да се тревожиш, нареди Кейт. Как да не се тревожа? Като ти е тръгнало на инциденти, Кейт не й даде време да се развихри на тази тема. Детектив Халинджер изкачаше студен чай. Така ли? Ей, сега ще му донеса. Кейт я последва в кухнята. Когато се върна при мъжете, Дилан правеше различни предложения на Нейт. Кейт се запъти към канапето, където седеше Дилан. Но реши, че е по-добре да остане на разстояние и се настани на един стол. Нали разбирате защо предпочитам Кира и Изабел да не знаят за това? Попита тя. Те заминават от Силвър Спрингс утре сутрин. Дилан ми обясни, съгласен съм, каза Нейт. За сега няма да разгласяваме това. Изабел донесе студения чай, подаде го на Нейт и после му каза, че е било удоволствие, че са се срещнали и им пожела лека нощ. Тя шокира Кейт като целуна Дилан по бузата. Надявам се да поостанеш в Силвър Спрингс. Благодаря за чая, Изабел. Много мило, че се сети, провикна се Нейт, когато тя вече бе до вратата. Изабел се усмихна, грейнала от удоволствие. Не е нужно да стоиш като затворник горе цяла вечер, каза и Нейт, като си мислеше, че тя се оттегля, за да ги остави да говорят на спокойствие. О, аз трябва да проведа няколко разговора. Да ви преведа засмя се Кейт. Сега ще говори по телефона часове наред. Нейт изчака Изабел да се отдалечи достатъчно и каза. Много е сладка. Напомня ми за първото ми гадже, Мери Беддър Той поклати глава и се ухили. Разби ми сърцето. После отново стана сериозен и се върна към въпросите, които обсъждаха. Добре, Кейт. Каза, че не си била в града достатъчно дълго. Той прелистваше бележника си, за да открие празна страница. Точно така. Значи не би трябвало да е трудно да възстановим какво си правила, къде си ходила, с кого си говорила. Кейт мислеше, че ще може лесно и бързо да му разкаже какво е правила от завръщането си в Силвър Спрингс. Не очакваше това да й отнеме повече от 10-15 минути. Оказа се, че й отне повече от час. Нейт все я караше да се връща и да обяснява отново. Даваше си сметка, че той се надява тя да си спомни още някой факт, който да му даде нещо, за което да се хване. Нямаше такъв късмет. Единственото необичайно нещо бе историята с Рис. После Нейт започна да я разпитва за фирмата й. Колкото и да й беше неприятно, трябваше да му каже в какво финансово блато се е озовала. Той много се заинтригува от условията на заема. Не изглеждаш много разстроена, отбеляза Дилан. Бях разстроена отначало. Нямах представа, че майка ми... Да, трудно и беше да изрече нещо, което да създаде от Дилан негативно мнение за майка й. Е била в толкова трудно положение. Била съм твърде небрежна, щом не съм забелязала колко е закъсала. Освен това, вярвам, че когато е теглила заема и е заложила всичките си активи, не е осъзнавала, че един от тях е фирмата ми. Какво смяташ да правиш? Попита Дилан. Сега, след като имаше време да обмисли ситуацията, тя набеляза няколко варианта за действие. Не ги изброи, а просто каза. Ще направя някои промени и ще се справя. Имам около три седмици, това е предостатъчно време. Не ти зададе още няколко въпроса. После и благодари за помощта. Дилан излезе с него и двамата си приказваха на алеята още 10 минути. После Дилан отиде до колата, която беше на Ел, и извади чантата си от багажника. Кейт задържа вратата, докато той влезе къде ще спя? Попита. Заключи вратата зад себе си и се отправи към стълбите. Сам. Ясно. Той пусна чантата си, стисна ръката й и я дръпна в дневната. Пусна я, но въпреки това почти я притисна въгъла, като се приближаваше все повече към нея. Какво ти става? И дори не се опитвай да се престориш, че не разбираш за какво говоря. Когато поискаше, той можеше да бъде много заплашителен. Погледът му ставаше страховит. Просто ми е трудно след Бостън. Смотолеви тя. Защо? Защо? Защото ме побъркваш. Кейт говори разбираемо. В какъв смисъл те побърквам? Тук си, прошепна тя. А не би трябвало да бъдеш. В Бостън. Онази вечер, когато се появи да ми правиш компания, и аз ти се нахвърлих, почти ти се метнах на врата. На врата той повдигна едната си вежда. Говори тихо, моля те, прошепна тя. Нахвърлих ти се, съблазних те, наречи го както искаш. Тя се опита да го заобиколи, за да остави малко място между себе си и него, но той опря двете си ръце на стената от двете страни на Кейт. Посланието му беше съвсем директно. Нямаше да я пусне никъде, докато не се изясняха. Съблазнила си ме. Да! Съзнателно исках да правя секс с теб. Не трябваше, но го направих. Кейт отмести косата си от лицето и го погледна в очите. Той беше толкова близо, че тя усещаше топлината на тялото му. Изведнъж я обзел одежкото желание отново да го целуне. Вземи се в ръце, скастри се мислено. Опитай да ме разбереш, каза тя. Току-що бях научила ужасни новини и имах чувството, че целият ми свят се срутва. Операцията на Джордан. Толкова се страхувах за нея. И после. Да, малко превъртях. Ти беше там и аз. Знаеш какво стана. Съблазни ме. Той се насилваше да не се усмихне. Да. Не можеше да разбере защо му е толкова трудно да разбере това, което тя му казваше. Нима вече беше забравил онази нощ. Аз направих първата стъпка. Аз ти се метнах на врата. Казваш ми, че ти си е насъбрало толкова много и си поискала да направиш нещо лудо. Нали вече му го каза? Да. Сега той не се усмихваше, Явно съм голям късметлия, че точно аз се появих на вратата ти с пица. Кажи ми нещо. Ако Ник беше почукал на вратата, щеше ли да му се метнеш на врата? Тя поклати глава. Не, разбира се. Той е женен. А ти не си. Изражението му показваше, че не харесва това, което чува. Какво да се прави, помисли си тя. Поне беше честна с него. Това, което стана, беше грешка, продължи тя, без да обръща внимание на мръщането му. Не трябваше, да. Да ми се мяташ на врата. Тя кимна. Точно така. Според мен беше страхотно. Ти не мислиш ли същото? Писмени показания ли искаш? Тя всъщност се опитваше да развесели малко настроението с въпроса си, защото той беше ужасно намръщен и се изненада, когато Дилан кимна. Може би искам, беше фантастично, но. Сега съжаляваш. Дилан, опитай да ме разбереш. Не трябваше да постъпвам по този начин. Ти си брат на най-добрата ми приятелка. Ще продължа да идвам често в Бостън. Не желая да се чувстваме неловко, когато се виждаме. Тогава какъв беше планът ти? Тя го бутна с надеждата да го накара да се отмести, но той не помръдна. Отговори ми, настоя Дилан. Надявах се да се върна вкъщи и да. Се преструваш, че нищо не е станало. Да, тя се усмихна, облегчена, че той най-после разбра. Това не ти се случва често, нали? Попита той. Да свалям мъже и да спя с тях. Не, не ми се случва често. Не съм много опитна. Но ти от друга страна сигурно не помниш броя на жените, с които си спал. Точно за това си помислих, че ще бъде безопасно. Нали разбираш? Без обещания, без съжаления. И ти нямаш нищо против това. Разстроих те. Не, не си. Мръщиш се. Просто се опитвам да си изясня това. Малко е изненадващо. Нищо повече. Кое? Твоето отношение. Защо? Мислела си, че ако прекараме нощта заедно и правим страстен секс, това няма да означава нищо за мен. Тя отвори уста да протестира, но той поклати глава. Както казвах, ти ме избра, използваме и сега искаш да продължиш напред без чувство за вина и без огризения. Той отстъпи назад, усмихна се, после се разсмя. Защо си толкова щастлив? Краставички, ти си като сбъдната мечта. 19 глава. Писмото пристигна със специален куриер в 10 часа вечерта. Всички чуха позвъняването на вратата, макар да бяха в различни краища на къщата. Изабел си събираше багажа горе, Ки разгъваше в кухнята и сушеното пране, а Кейт беше разпростряла документите от счетоводната фирма върху масичката за кафе, за да потърси копия от договора за заем. Дилан проверяваше сигурността на къщата, местеше се от стая в стая, и оглеждаше вратите и прозорците. «Аз ще отида», – извика Изабел от площадката на горния етаж. «Не, няма», – отвърна Дилан Делово и се появи от към задната част на къщата. Той излезе навън и затвори вратата след себе си. Изабел гледаше през страничния прозорец. «Кой е на вратата?» – попита Кейт. Някакъв мъж с плик. Дилан току-що го накара да му покаже шофьорската си книжка. Не мислиш ли, че това е странно? Късно е, измисли оправдание на действията на Дилан Кейт. Мисля, че онзи се изплаши от Дилан. Ако можеш да му видиш лицето, Изабел отскочи назад, за да не я види Дилан, когато отвори вратата. Някой от вас трябва да се подпише за това. Кой може да изпраща нещо толкова късно вечер? Попита Изабел, докато Кейт подписваше формуляра. На плика беше напечатано спешно. Това не е нахубаво, помисли си Кейт. Тя погледна адреса на подателя и едва не изтена. Пликът беше изпратен от някаква юридическа фирма, а това със сигурност не бе на хубаво. От кого е? Смит Юесън. Фирмата за пистолети, юридическата кантора. Разтревожена, че писмото може да им донесе още лоши новини за финансовото им състояние, Изабел грабна плика от ръката на Кейт, за да не го види Дилан. «Защо не го дадем на Кира да го отвори?» каза тя и бързо се отправи към кухнята. Кейт не я последва. Ако беше поредната неприятна изненада, тя не искаше и този път да бъде човекът, който го съобщава на останалите. Върна се към работата си в дневната. До сега не беше открила договора за заем, нито счетоводната книга, в която тъкър Симънс трябваше да е записвал сметките през периода, когато ги е плащал. Тък му щеше да прегледа купчината документи още веднъж, когато Кира е прекъсна. Кейт, трябва да прочетеш това. Тя размаха писмото. Лицето й плъмтеше. Изабел я е следваше по петите. Не за заема, нали? Не, не. От някакъв адвокат в Савана е който представлявал Комптън Томас Макена. Изабел опитваше да прочете писмото, но Кира не й позволи. Кой е Комптън Томас Макена? Попита Изабел. Не съм сигурна. Може да е бащата на баща ни или някой негов чичо. Може дори да ни е братовчет. Кира прескочи някаква кутия с документи и седна до Кейт, а Изабел се настани от другата и страна. Или ми го прочети, или ми го дай да го прочета сама. Ще умра от напрежение. Кира и подаде писмото. Тя го прочете на глас, после каза. Не е ли вълнуващо? Чудя се какво иска този комптън Томас Макена. Изглежда иска да отидем в савана. Пише, че се е изисквало нашето присъствие. Отвърна Кира. Аз няма да отида. Заяви Кейт. Какво значи, че няма да отидеш? Не трябва ли поне да го обмислим? Попита Изабел. Избухна спор и Дилан се появи в стаята точно в разгара му. Кейт, задната врата. Казвам ви, няма да отида, настоя Кейт. Вие двете правете каквото искате, но аз не желая да имам нищо общо с тези хора. Семейството на баща ни се е отказало от него, когато той се е оженил за мама. Изобщо не ми е притрябвало да се срещам с тях сега. Изабел се отчаиваше все повече. Но един от нас трябва да отида и това трябва да си ти, Кейт. Може би този мъж иска да ни помоли за прошка. В писмото пише, че въпросът е изключително важен. Трябва наистина да е, след като иска да сме там утре следобед. Очаква да изоставим всичко и да хукнем към савана без предупреждение. Не мисля. Няма да отида. Къде няма да отидеш? Попита Дилан. Никой не му отговори. И трите сестри викаха едновременно. Беше шумно и хаотично, също като дома, в който той израсна. И това може би обясняваше, защо се чувства толкова непринудено тук. Облегна се на рамката на вратата с кръсти ръце и просто ги изчака да свършат. После щеше добре да им се скара, задето не заключваха вратите си. Не само, че задната врата беше отключена, но също и страничната врата и тази, която водеше към гаража. По дяволите, помисли си той, би трябвало да си сложат табела на муравата отпред, вътре има жертви. О, да! И трите щяха да си изслушат конското, независимо колко дълго щеше да му се наложи да чака. Кира се прозя шумно. Аз не мога да отида. Изтъкна тя. Двете си за Бел не можем да отделим нито ден. Трябваше да сме тръгнали още вчера. Но останахме заради теб. Защото ти не се стърпя и се завря в още една експлозия. Заяви Изабел. Шегуваш ли се? Аз не съм. Изабел погледна Кира. Не можеш ли да ме оставиш в общежитието и да се върнеш до. Кира поклати глава. Нямам време. Семестърът ми започва. И без това, като стигнем до Уинтроп, ще имам време само колкото да ти помогна да намериш стаята си и да разтоварим. А като се върна в квартирата си, ще работя по 24 часа 7 дни в седмицата. Виждаш ли, Кейт? Ти си единствената от нас, която може да отиде. Няма да отида. Повтори тя сякаш за десети път. Такъв си и над, измърмори Изабел. Побутна Кира с крак, когато тя минаваше край нея и прошепна. Накара я да отиде. Кира се засмя. Как очакваш да го направя? Изабел забеляза Дилан на вратата и се обърна към него. Ами ти, ти ще успееш да я накараш. Не, няма да успее, натърти Кейт. Къде да отиде? попита Дилан отново. Изабел осъзна, че Дилан не знае за какво говорят и побърза да му разкаже за писмото и да го осведоми за историята на семейството. Никога не сме срещали никого от роднините си по бащи на линия, обясни тя, а това е чудесна възможност да научим нещо за тях. Точно за това Кейт трябва да отиде. Не знаем дори колко чичовци, лели и братовчеди имаме. Защо бих искала да имам нещо общо с някой от тях? Нито един роднина, не дойде на погребението на татко или на мама, изтъкна Кейт. Извинявай, Изабел, но съм на страната на Кейт. Щом не иска да ходи, не е длъжна да го прави, каза Кира. Освен ако, Изабел я е прекъсна. Този човек, този Комптън Макена, може би иска да ни даде нещо, което е принадлежало на баща ни. Ако не отидеш, може никога да не разберем какво е искал да ни каже. Кейт не обърна внимание на доводите на Изабел. Освен какво, попита тя Кира, никой от тях не е искал да има нищо общо с нас. До сега. Не ти ли е любопитно да разбереш защо? Пък и. Това е идеална възможност да научиш за някакви наследствени болести, изтъкна тя. Не ме гледай така. Може да има сърдечно заболяване или най-различни генетични проблеми, за които да не подозираме. Ами направо да взема един от онези формуляри, които се попълват в болниците, когато постъпва нов пациент. Или ти ще ми съставиш списък с въпроси, които да им задам. Мога дори да проверя как са с зъбите и да ти съобщя. Говоря сериозно, Кейт. Не знаем нищо за здравословните проблеми по линия на баща ни. Няма да бъде зле да научим нещо, но ако ти не искаш да отидеш, не дей. Добре тогава. Изабел беше толкова отчаяна от сестрите си, че вдигна ръце и тръгна към вратата. Дилан я спря. Седни, каза той. Искам да говоря с теб. Особено с теб, добави той. Да, сър, моля те, помисли за това, Кейт. Може да отговори на толкова въпроси за семейството ни, настоя Кира. Кейт въздъхна примирено. Добре, ще отида. Браво, значи това е решено. Отивам да си лягам, съобщи Кира. Още не, намеси се Дилан. Никой нямаше да отиде никъде, преди той да им обясни колко са небрежни по отношение на сигурността. След огледа на къщата им, можеше да напише нова версия на главата: Какво не трябва да правите в наръчника за осигуряване на безопасността в семейството? Искаш ли нещо? попита Кейт. В интерес на истината искам. Искам да прочета и на трите ви по едно конско. И се зае точно с това. 20-та глава. Дилан се обади на Нейт и му съобщи за плановете на Кейт да отиде до Савана. Харесва ми идеята тя да се махне от Силвър Спрингс, каза Дилан. Дори само за два-три дни. Особено както е такова импулсивно решение, за което много малко хора знаят. Но писмото е твърде неочаквано. Да, съгласи се Дилан. Кейт и сестрите й никога не са чували за този роднина, така че се чудя защо се е сетил за тях точно сега ще го проверя и ще ти съобщя какво съм открил. А ти не забравяй да ме информираш какво правиш. Ще се обадя на главен инспектор Дръмонт, за да му кажа, че ще се явиш при него сутринта. Тук е негова юрисдикция и от гледна точна на законовите изисквания ти ще бъдеш временно командирована от бостонската полиция и ще си под негово командване. Това ще е интересна промяна. Ами Фебере, ще съобщя на агента, който ръководи от тяхна страна, че си включен в разследването. Не знаеш ли как се казва той? Ограничил съм предположенията си до трима кандидати, но изглежда, че Клайн от бюрото в Джорджия ще оглави операцията. Беше очевидно, че Нейт има специално отношение към Фед Бере. Дилан не можеше да го вини. На никой детектив не му беше приятно да го изтикват от собственото му разследване. Кейт седеше на стълбите и чакаше Дилан да свърши разговора си. Беше толкова изтощена, че едва държеше очите си отворени. Дилан провери още веднъж дали навсякъде е заключено и взе чантата си. Какво правиш? Попита я той. Чакам да ти покажа къде е спалнята за гости. Отвърна тя като се прозя. Изглеждаш изтощена. С нощи не спали. Бях в болницата. Вярно, Кейт, трябва бързо да си лягаш. Тя го заведе до спалнята за гости на горния етаж. Беше първата врата от дясно точно срещу нейната стая. Отвори вратата и се дръпна настрани, за да може той да влезе. Имаш си собствена баня. Тя е. Ще я намеря. Лека нощ. Той затвори вратата пред лицето й. Тя остана на място няколко секунди, взирайки се във вратата, като се опитваше да разбере какво се е случило. Той не бе груб или сърдит. Всъщност се усмихваше. Изведнъж тя се почувства като глупачка. Беше очаквала той да опита да я целуне за лека нощ, но очевидно това е последното нещо, което му идваше на ум. Влезе в стаята си и затвори вратата. Добре тогава, каквото било, било. Тя искаше точно това, нали? Защо тогава се чувстваше подразнена? А и защо той изобщо не влезе в спор, когато тя бе настояла да забравят станалото и да продължат напред? Не протестира въобще. Не можеше да спре да мисли за поведението му, докато си миеше зъбите и се приготвяше за лягане. Жените са като рибите в морето, а Дилан беше такъв плейбой, че без проблеми щеше да си улови някоя нова. Кейт се опита да го намрази заради сексуалните му завоевания, но не успя. Опита да се разгневи. Дилан е арогантен нахалник. Как смее да се появи в дома и без предупреждение? За кого се мисли? Да влезе и да започне да се разпорежда така. Трябваше да си признае обаче, че се чувстваше много по-малко застрашена, когато той е в къщата. А начинът по който разговаря с Изабел за сигурността определено имаше ефект. След като ги разкритикува за нехайното им отношение към сигурността, вниманието му се насочи към по-малката сестра на Кейт. Щом приключи с нея, Изабел знаеше всичко за резетата и ключалките. Нямаше да се мутае с университета, без да поглежда през рамо и без да забелязва къде се намира. Той говори много откровенно с нея, без да я изплаши. Кейт наблюдаваше как Изабел седи като вкаменена от спокойните указания на Дилан. Той всъщност се държеше много мило, а не беше длъжен да го прави. Как ще успее да запази връзката им платонична и да го забрави, когато той се върне в Бостън, ако продължи с грижовните си жестове към нея и сестрите й? Защо, защо си позволи да спи с него? Това бе огромна грешка. И какво направи тя на всичко отгоре? Каза му, това не означава нищо за мен и сигурна съм и за теб, така че да продължим напред. Легна си и се зави до брадичката. А как и е отговори той, че тя е като сбъдната мечта? Точно така каза. Страхотно, прошепна тя. Сбъдната мечта по дяволите. 21 глава. Планът на Кира да е на магистралата в 7 не се осъществи напълно. Изабел беше готова на време, но Кира не. Стана почти 8, докато се приготвиха. Кейт ги изпрати до колата, за да се сбогуват за последен път и да ги увери, че всичко ще е наред. Чувствам се адски зле, че те оставяме да се оправиш сама с тази каша с парите, каза Кира. Ще се оправим. Имаме план, нали? Така че не се тревожи. Нали ще ми казваш какво става? Не се опитвай да ме предпазваш, Кейт, обади се Изабел. Ще ти казвам всичко, обеща тя. «Радвам се, че Дилан е тук», каза Кира. «Имаше ужасна седмица. Сега ще ти се отрази добре компанията за пътуването до Савана». Дилан заключи входната врата и седна на най-горното стъпало на верандата да чака сестрите да приключат с богуванията, за да потеглят и те двамата с Кейт. Беше приготвил колата, която не е предния ден, и нямаше търпение да тръгнат. Кейт каза нещо на сестрите си и всички се обърнаха към него и му се усмихнаха. Дилан погледна часовника си и когато вдигна глава за момент, го порази красотата на трите момичета, обърнати към него. Въпреки, че си приличаха като сестри, във всяка имаше нещо уникално. Вече беше установил, че Изабел е чаровницата, която държи да се хареса на всеки. Беше около метър и шейсет, с руса коса с медни отблясъци. Очите й бяха големи и овални като на Кейт, но цветът им бе различен. Очите на Кейт бяха наситено сини и поразително се открояваха в рамката на кестенявата и коса. Тези на Изабел бяха по-скоро зеленикаво сини, като океана. Кира беше по-висока от другите две сестри и на слънце в русата и коса се открояваха червеникави оттенъци. Тя имаше лунички на носа като Кейт, но също и по бузите. Напомняше на Дилан за симпатично съседско момиче с хубаво тяло. Беше най-непринудената от трите и според него, точно тя бе умиротворителят в семейството. Кейт не беше нито чаровница, нито умиротворител. Тя просто бе фантастична, поне според него. Опонираше му и това му харесваше. Явно е така, що ме тук, при нея, и продължава да я желае. У Кейт имаше нещо специално, което го привличаше. На повърхността тя е твърда и независима. Той си представяше, че е като хищник, когато водеше преговори, но нея имаше и някаква уязвимост, която Дилан усещаше. Тя е способна и има нюх за бизнес, но по отношение на мъжете не е обиграна. Може би за това успя да я вкара в леглото толкова бързо. Знаеше, че тя съжалява за прекараната с него нощ, но той определено не съжаляваше. Всъщност изобщо не можеше да си я избие от главата. Дилан си я представи гола в ръцете му. Бързо осъзна, че не е добра идея да се отдава на мечтания точно в момента. Кейт, побързай! Трябва да тръгваме. Тя не му обърна внимание и изчака Кира да изкара колата от алеята, преди да се насочи към него. Очите й бяха пълни със сълзи, и тя разбра, че Дилан е забелязал. Той не каза нищо. Просто отиде до колата, отвори вратата и я изчака да се качи. Имам чувството, че забравям нещо. Чантата ми в колата е. Ами пътната чанта, която ме накара да си приготвя, в случай, че останем в савана което е напълно излишно, тъй като ще имаме достатъчно време да се върнем. Вече спомена това. Сигурна съм, че оставих чантата си в антрето. В багажника е. Качвай се, краставички. Тя го изгледа кръвнишки заради прякора. Ами! Той я е побутна леко. И от тия -та е изключена. Аз не съм я включвала. Нали? Кейт, качвай се в колата. Тя спря да спори. След като седна и сложи предпазния си колан, Кейт попита защо трябва да тръгваме толкова рано. Имаме предостатъчно време. Не, нямаме. Той обясни чак след като потеглиха. Трябва да се отбием в полицията и не знам колко време ще ми отнеме това. Главен инспектор Драмунт ме чака. Кейт го опъти към участъка. Той се намираше само на километър и половина от дома й. Паркингът беше зад двоетажната тухлена сграда, която изглеждаше стара и грохнала. Но си имаше някакъв чар, реши той – ако тази дума може да се използва за полицейски участък. По задната стена на сградата пълзеше брашлян, който стигаше почти до покрива, а в тухлената пътека, водеща към входната врата, имаше липсващи плочки. Вътре има ли затвори? Попита Дилан. Мисля, че да. Или отзад, или горе. Входната врата бе наскоро боядисана с лъскава черна боя. Дилан забеляза, че и белите капаци на прозорците са боедисани. Не беше виждал нещо подобно в полицейски участък. Прилича на пансион за туристи. Веднага, щом влезе обаче, се почувства на позната територия. Подовете бяха покрити с грозен сиф линолеум, стените, боедисани в гръхово зелено, а жената на приемното гише беше стара и намусена, като колешката си в Бостън. Дори мирисът в участъка е същият, смесица от мухъл, пот и препарат за почистване. Обичаше този мирис. Главен инспектор Дръмонт излезе от кабинета си да ги посрещне. Беше набит човек с вечно намръщено лице и ръкостискане като на штангист. Предложи на Кейт кафе и я помоли да изчака в преддверието на кабинета му. Тя седна на един от сивите метални столове до стената и извади мобилния телефон от чантата си, за да провери съобщенията. Хейлия беше търсила отново, вероятно за поръчката на панделките. Кейт реши, че не може да направи нищо по този въпрос в момента и отложи обаждането за по-късно. Ако си носеше куфърчето, можеше да прегледа някой от документите си. Дали го остави в къщи или Дилан го е прибрал в багажника. Столът беше твърд и неудобен. Кейт се облегна назад, кръстоса крака и опита да запази търпение. Защо се бавеха толкова? струваше и се, че Дилан е в кабинета на началника на полицията повече от 15 минути. Забеляза, че жената на гишето я е поглежда често, често и зад екрана на компютъра си. Кейт провери да не би полата и да се е вдигнала, после погледна и копчетата на блузата си. Жената каза, без да се подава и зад екрана. Харесвам свещите ви. Моля. Тя се наведе на страни. Казах, че харесвам свещите ви. Благодаря. Усмихна се Кейт. Радвам се да го чуя. Жената се изчерви. Каня се да пробвам и илусиона ви, но се чудя, кой аромат да избера. Ще ми предложите ли вие? Чакайте да видя дали нямам мостри в чантата си. Кейт затършува и откри три. Опитайте тези трите. Всичките са различни. Изабел, Кира и Илия. Жената се трогна. Тя се представи и се ръкува с Кейт. Знам, че сте знаменитост по тези места. Така ли? Попита Кейт усмихната. Заради свещите. О, не, скъпа. Те са прекрасни, разбира се, но вие сте известна, защото за малко не хвъркнахте във въздуха заедно с стария склад. Тя го каза така, сякаш Кейт го е направила нарочно. Тя так му се канеше да внесе яснота, когато вратата се отвори и Дилан и шефът на полицията излязоха от кабинета. Кейт веднага забеляза кобура на кръста на Дилан. Държеше котия в ръката си. Сигурно допълнителни патрони, помисли си Кейт. Никога не са му достатъчни, нали? Вие сте в добри ръце с този младеж, госпожице Макена. Има впечатляващо досие и шефът му в Бостън много се наскърби, че ще работи временно в Силвър Спрингс. Накрая се съгласи, но подчерта, че това е временно. Искат си го обратно, добави той с кимане. Кейт не откъсваше очи от пистолета. В главата й нахлуха образи на Дилан в болничното легло. Тя осъзна, че работата му изисква да носи пистолет – но въпреки това, като видя оръжието, почувства, че и става гадно. Усмихна се на главния инспектор и каза «Да, в добри ръце съм с този младеж». Дръмунд ги изпрати до вратата и я отвори. На раздяла той извика. «Опитайте да не се оказвате до повече бомби, госпожице Макена». Кейт вървеше пред Дилан към колата. «Хората тук се държат така, сякаш съм някакъв ходещ детонатор. Където и да отида, става експлозия», оплака се тя. Дилан се засмя. Мисля, че си причинила малко повече вълнение на Силвър Спрингс, отколкото градът може да понесе. Той изкара колата от паркинга, но спря нагъла. Ще ме насочваш ли? Най-прекият път до магистралата е да минеш по Мейн Стрит, която е следващата вляво, но по това време движението ще е много натоварено. В сравнение с Бостън това е нищо, каза той след няколко минути. Хубаво е да не се налага човек да е агресивен. Тук и нивото на шума е много по ниско Това ми харесва. Кейт опита да се отпусне. Как ти се стори, Драмонт? Раздразнителен. Определено е раздразнителен. Мисля, че не може да се усмихва. Така както ми се мръщеше, като влязох в кабинета му, си помислих, че ще ми създаде проблеми. И дори след като започна да ме хвали за досието ми, продължи да се мръщи. Отнеми известно време, докато го разбера, той поклати глава и добави: Напомня ми по нещо за баща ми. Баща ти е сладур. Винаги е толкова мил с мен. Той те харесва. Джордан и Сидни още му викат татко. Но синовете му не. Ние го наричаме сър. Беше много строг с нас, докато растяхме, но предполагам, че е трябвало да бъде такъв. Не му е било лесно да опази шест момчета, да не се забъркат в някоя каша. Кейт си спомняше как се държеше бащата на Дилан, когато чакаше заедно с близките си синът му да излезе от операционната. Времето се точеше адски бавно и мъката в очите му бе покъртителна. Може да е бил строг с синовете си, но ги обичаше много. Мразя болниците. Не осъзна, че е прошепнала тази мисъл на глас, докато Дилан не каза. Не се очудвам. Доловил тегата в гласа й, той постави ръката си върху нейната и попита. Как се сети за болниците? Тя не искаше да му обясни. Просто се сетих. Движението по магистралата беше леко. Дилан включи автоматичното поддържане на скоростта и се облегна. Говорих с ней рано сутринта. Така ли? С нощи му съобщих, че ще ходиш в савана, обясни той. И го помолих да провери някои неща. Тя се обърна към него. И? Помниш ли, той ни каза, че складът е собственост на някаква корпорация, но не можел да открие кои са акционерите в нея. Най-после успял да проникне през пластовете и познай кой държи контролния пакет. Кой? Карл Бертоли. Определено Кейт не очакваше да чуе това име и си помисли, че трябва да е грешка. Карл, сигурен ли си? Така ли каза Нейт? Не може да е вярно. Смяташ, че Нейт си го е измислил? Той се усмихна. Не, разбира се, че не, но. Карл, той изобщо не ми го е споменал. Защо да не ми каже, че складът е негов? Очевидно, защото не е искал да знаеш. Дали Дженифър е знаела? Попита тя. Няма начин. Тя е агент по недвижими имоти, за Бога. Трябва да знае кои са собствениците. Някой говорил ли е с нея вече? Тя е на къмпинг със семейството си, но се очаква да е на работа утре сутрин. Нейт би могъл да я е открие, но той вече има списъка на акционерите, така че ще изчака до утре, за да я разпита. Нейт предполага, че Карл я е инструктирал да не ти казва. Кейт още не можеше да повярва. Просто не виждаше никаква логика. Каква полза може да има Карл, като взриви имота си? Дори да има застраховка. Мислите й препускаха. Той не се нуждае от пари. И ми кажи, моля те, какъв интерес има да ме убие. Не, просто не виждам смисъл. Можем да се обзаложим, че ФБР ровят и с финансите на Карл точно сега. Ако има мотив, ще го открият. Няма да намерят нищо. Може да се изненадаш. Всички си имат тайни, а Карл може да има някои много големи. Тя не можеше да го приеме. Трябва да го обмисля. Ще ти дам друга тема за размисъл. Комптън Томас Макена всъщност е бил чичо на баща ти. Бил. Точно така. Умрял с нощи. Точно два часа преди да бъде изпратено писмото. Според адвоката му, Андерсън Смит, Комптън оставил изрични инструкции за реда на известяване на роднините му. Тогава защо? Ти не отиваш в офиса на адвоката, за да се запознаеш с Комптън, както се намеква в писмото. Всъщност викат теб и сестрите ти, за да присъствате на прочитането на завещанието му. Кейт изпита разочарование. Тогава няма да мога да му задам никакви въпроси, нали? Може направо да обръщаш колата. Не ме интересува завещанието на този човек. Сестрите ти може да се интересуват. С удоволствие ще им дам телефона на адвоката, за да му се обадят. Приближаваме следващата отбивка от магистралата. Може да минем по нея. Кейт, ти и сестрите ти не сте единствените, които сте получили писма. Братовчедите ти също ще са там. Сега заинтересува ли се? Само братовчедите. Не мога да ти отговоря. Адвокатът споменал на Нейт само за братовчеди. Освен това му казал, че те не знаят, че и вие ще идвате. Всъщност, той е сигурен, че те дори не подозират за съществуването ви. Кейт се почувства още по-обезкоражена. Тогава определено не се интересувам от тази среща. Намали, ще изпуснеш отбивката. Профучаха край изхода от магистралата с бясна скорост. Дилан, казах ти, че не се интересувам. Не виждам смисъл да ходя там сега. Ако тези братовчеди не са чували за нас с Изабел и Кира, те със сигурност няма да отговорят на въпросите ми, нали? Очевидно са държани в неведение от родителите си. Тя обмисли това за момент и каза, «Знам, че Кира би искала да научи за наследствените заболявания в семейството, но...» «Има и още», – прекъсна я е той. «О, у адвоката има снимки на баща ти и други вещи, които са му принадлежали. Тя кимна. Добре, вече се интересувам. 22 глава. Роджер Макена дойде на четенето на завещанието, въоръжен с пистолет 45-ти калибър. Пристигна в престижната юридическа кантора Смит и Уесън 20 минути преди уречения час, но тъй като беше обедно време и районът бе пълен с модни, тежкарски бистра, се наложи да паркира на три пресечки от площада. Слезе от колата, облегна се на вратата и дръпна за последно от цигарата си. Изпуши я до филтъра и усети паренето на устните си, когато засмука никотина. Хвърли фаса и веднага извади нова цигара. Имаше чувството, че главата му ще експлодира. Не беше в състояние да отиде където и да е днес, но нямаше да пропусне тази среща, дори да се наложи да пълзи до мястото. Не можеше да вини никого, освен себе си, за нещастието си. След като чу великолепната новина, че Чичо му най-после е умрял, той извика от радост и се напи до забрава. Празнува сам до среднощ. Отходенето пеша в жегата и влажния въздух му се догади. Най-после стигна до площада и искаше да мине напряко през парка. Но той беше пълен със служители от околните офиси, които си бъбреха на слънце и поглъщаха пакетираните си обеди. Когато спря пред сградата на адвоката, беше изтощен, останал без дъх и плувнал в лепкава пот. Нямаше търпение да влезе вътре. Дръпна вратата и се втурна в лаето. Усети студения полъх по лицето си секунда преди алармата да засвири. Звукът и бе изненадващо силен. Не беше грамогласна, пронизителна сирена, а тихо и равномерно пулсиращо свирене като монитор за сърдечна дейност. Двама въоръжени пазачи се втурнаха към него от противоположни коридори. Той им се озъби като чакал и опита да ги заобиколи. Планът му се провали, и той се изправи пред избора да напусне сградата или да предаде оръжието си. Извади пистолета от вътрешния си джоб и го подаде на пазача, който стоеше точно пред него. Мъжът погледна оръжието и го попита: Зареден ли е? Разбира се, че е зареден, сопна се Роджер. Защо ми е да нося празен пистолет? Знаете ли, че не сте сложили предпазителя? Попита пазачът и вдигна пистолета да го покаже на Роджер. После бутна ръчката. Не бихте искали да гръмне случайно, нали? Роджер не отговори. Пазачът вляво привлече вниманието му, като попита: Сър, имате ли разрешително за оръжие? Разбира се, че имам, отвърна възмутен. Беше лъжа. Взе пистолета от брат си Юан, който имаше цял арсенал от оръжия и нямаше нищо против временното заемане на едно от тях. Ще си го взема, когато си тръгвам. Не го помолиха за разрешение. А направо го претърсиха с потупване, за да се уверят, че не носи и друго оръжие. Роджер се ядоса. Вече беше мултимилионер и не трябваше да понася подобно отношение. Знаете ли кой съм аз? Предположи, че не знаят, защото никой от двамата не му отговори. Те се отдръпнаха на страни и го пуснаха да продължи напред. Кипящ от гняв, прекоси фуаето до жената на рецепцията. Почти изкръщя пълното си име, за да го чуят пазачите. Жената го помоли да изчака, докато позвани горе. Асистентът на господин Смит, Теренс, ще дойде и сега, за да ви отведе в офиса, каза тя. Не се наложи Роджер да чака дълго. Вдигна глава към виещата се стълба, точно когато един млад мъж се появи на горната площадка. Беше в безупречен тъмен костюм, снежно бяла риза и вратовръзка. Нито се представи, нито се ръкува с Роджер. Просто каза, Господин Макена, ще ме последвате ли, ако обичате? Той последва асистента по стълбите и после по един коридор, който ги отведе до просторния външен офис на адвоката. Килимът беше дебел, мебелите, тапицирани с плюш, а картините на стените очевидно бяха оригинали. Всичко говореше за големи пари и Роджер се впечатли. Въпреки, че никога не бе срещал адвоката на Чичо си, той използва само малкото му име, когато попита. Къде е Андерсън? Господин Смит ще дойде след минутка. Да ви предложа ли нещо за пиене, докато чакате? Роджер си поръча бърбан и когато асистентът тръгна, за да му го донесе, извика след него. Направо донеси бутилката. С братята ми ще искаме да. Той се усети преди да каже отпразнуваме. И замени думата с вдигнем тост в памет на чичуни. Брайс пристигна в офиса след няколко минути. Забеляза подноса на ниската масичка и си наляпи тие. Имаше и кофичка след но той не му обърна внимание. Отпи продължително, въздъхна и най-после кимна на брат си. Не бяха се виждали от 6 месеца и Роджер се шокира от промяната. Оскъдната плът сякаш висеше от тялото на Брайс. И манекените имаха повече тластини от него. Очите му бяха жълтеникави, а кожата му – пепелява. Цироза помисли си Роджер. Ясно и просто. Доста време не сме се виждали, каза Роджер. Да, съгласи се Брайс. Кога беше последният път? На рождения ден на Чичо Макена. Вярно. Как си, Брайс? Брат му веднага премина в защита. Отлично. Защо ме питаш? Не изглеждам ли добре? Смееше ли да му каже истината? Чух, че... Какво си чул? Ванеса спомена, че не си добре. Жена ми не знае какво говори. Роджер свира мене. Ако Брайс не искаше да признае, че черният му дроп отиваше по дяволите, той нямаше да спори с него. Тя изнесе ли се вече? Последния път, когато говорихме, ти ми каза, че те заплашва да се изнесе. Брай си наля още едно питие, преди да отговори. Отделни спални, отделен живот. Но не се тревожи за Ванеса. Не е лишена от нищо. Някой се грижи за нуждите и от няколко месеца. Тя мисли, че не знам, но я чувам, когато си оговаря срещите с него късно вечер. Не я виня", добави той. Това изглежда, Устройва и двама ни. Факт е, че и двамата сме прекалено мързеливи, за да променим нещо. А ако тя ме напусне, ще изтърве удоволствието да ме тормози да спра да пия. Ако се опитва да те накара да спреш пиенето, сигурно още я е грижа за теб. Тя ме обича по своя си извратен начин. Ами ти, Роджер, как я караш? Имам големи планове, каза той. Инвестиции, добави важно, като се молеше Брайс да не започне да разпитва за подробностите измисляше нещата в движение. Ще направя някои промени в живота си. Брат му не изглеждаше заинтересован от бъдещето му. Говорил ли си Сюн напоследък? Да, не отдавна. Не спомена, че се срещнаха в един бар, за да вземе пистолета. Брайс винаги се държеше толкова високомерно и Роджер беше убеден, че по-големият му брат ще го изгледа с презрение, ако научи за пистолета, а това ще доведе до неизбежен спор. Брайс беше пиян но въпреки това се държеше снопски. С какво се занимава той? Попита Брайс. Всъщност не му покаше. Просто запълваше времето, докато чакаха адвоката да започне шоуто. Не ми каза нищо за себе си. Още ли се занимава с бодибилдинг? Не го питах. Предполагам, че да, като говорим за вълка. Братята се обърнаха едновременно, когато Йоанн влезе. Брайс го поздрави с вдигната чаша. Роджер си помисли, че Йоанн изглежда по-як от всякога. Имаше наситен тен, резултат от слънчевите бани в клуба. От кръста надолу беше слаб, но гърдите и бицепсите му бяха огромни. Най-малкият брат обаче не бе облечен подходящо. Носеше кафяв спортен панталон, купен с намаление в някой универсален магазин и плетена риза с къс ръкав, която изглеждаше залепена за гърдите му. Юън изобщо не искаше да порасне. Очевидно толкова се е наслаждавал на дните си в колежа, че продължаваше да се облича като студент. Роджер се запита дали Юн, и в детинените му приятелчета още се замерят с желирани бомбони, но не го изрече гласно. И най-дребното нещо можеше да накара Юан да избухне, а днес Роджер не бе в настроение да търпи изблиците му. Юън успя да се държи оттиво около 30 секунди. Радвам се да ви видя и двамата преди Брайс и Роджер да успеят да отговорят с бърчинос и попита. Кой от вас вони така? Трябва да е Роджер. Обади се Брайс. Преди Роджер да възрази, Брайс продължи. Никотинът се е пропил в порите му. А димът в дрехите. Наистина е време да се откажеш от този мръсен навик, Роджер. И ръкавицата беше хвърлена. Ванеса влезе на средка в гата. Беше облечена в си в копринен костюм с панталон, който и стоеше много добре. Ванеса бе жена, свикнала да се обръщат след нея навсякъде. Носеше гарваново черната си коса на кок, както можеше да го направи само жена, уверена в красотата си. И това, ако не е очарователно семейно събиране. Каза тя саркастично. Бързо се отдели от братята, погледна часовника си и попита. «Всички сме тук. Къде е адвокатът?» Брай също погледна часовника си и отвърна. До един часа има още 10 минути. Ванеса опита да отвори вратата към вътрешния офис. Беше заключена. Очевидно не иска да му тършуваме в документите, отбеляза тя. Не може да ни кара да чакаме. Това е скандално, измърмори Роджер. Този човек няма да обслужва моя дял от парите, обещавам ви. Колко мислиш, че има? Попита Брайс. Милиони, отвърна Роджер. Това не отговаря на въпроса. Колко милиона? искаше да знае Йоан. Предполагам, че са към 60, каза Брайс. Доста смело предположение. вметна на Няма смисъл да гадаем, прекъсна ги Ванеса. Йоан я погледна. Ти защо си тук? Вие двамата никога не сте се погаждали, каза Роджер, сякаш току-що бе открил това. Меко казано, отвърна Йоан. Презирам я, нейната престорена святост. Тя е сноп и не я понасям. Чувството е взаимно отвърна Ванеса. Повтарям, защо си тук? Попита Юн отново. И двамата с Брайс получихме писма. Но не можа да дойдеш в една кола с мъжа си. Бях на събрание в съвета по изкуствата. Говореше се за култура, така че ти не би разбрал нищо. С нисхождението и го вбеси. Той се обърна към Брайс и попита. Как по дяволите я издържаш? Брайс се усмихна на жена си. По-точно въпросът трябва да е как тя ме издържа. О, моля те, още преди години стана досаден със самокритиките си. И сумтя Юан. Ванеса се отърва от още някоя саркастична забележка от Юан, защото Андерсън Смит влезе в стаята, следван по петите от асистента си. Маниерите на адвоката бяха спокойни и овладени. Без да каже и дума, той призова за вниманието им и го получи. Представи се, представи и Теренс, и се ръкува с всички, като започна от Ванеса. Беше доста възрастен джентълмен и определено с харизма. Тя го гледаше как въздейства като вълшебна пръчка на братята и бе едновременно очарована и развеселена, защото изведнъж и тримата започнаха да се държат по най-добрия възможен начин. Терънс отключи вратата и един по един всички влязоха в кабинета. Роджер забеляза видеоредбата и попита: Това пък за какво е? Филм ли ще гледаме? Не бих го нарекал филм, отвърна Андерсън. Моля, настанете се удобно. Ще започнем след няколко минути. Защо не започнем веднага? Попита Юан. Андерсън отиде до вратата на кабинета си, затвори я и отговори. Още не всички са пристигнали.